Boga, brate i sestre, da se ispravime. Gospodi, благодариме Ти, лекарю на душите и телата ни. И десете души болни от рак, за които се молиме, са много по-добре. И ние верваме, че до един Ти ще ги изцелиш и те ще дойдат да свидетелстват. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, че ни събираш Твой следобед тук на това място, да си спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт, Господи, и да помним, че много скъпо сме купени. Ти искаш от нас едно, да Ти бъдем верни до смърт. Никакво отклонение, нито наляво, нито надясно, но да държим пълното и чисто Христово Евангелие. Знаеме вече от живота, че много хора се отклониха от пътя на вярата и претърпяха корабокрушение. Пази ни, до един да устоим. Нито един от нас да не се отклони, нито наляво, нито надясно. Но да опазиме душите си до край, за да наследим вечния живот и през вечността да гледаме Твоята слава. Тая слава, която Ти е била дадена преди свет да съществува и да бъдем, и Ти знаеш, Господи, че искаме да бъдем с Твоите апостоли, с Твоите свети, с Твоите мъченици, с Твоите верни последователи, с Твоите ангели и свети. Там да бъдем през вечността. Затова ни опази тук, на тая земя, колкото и дни да живееме, да ги живееме за Твоя слава и за радост на църквата. Слава да бъде на името Ти. Сега Те молим, мини от глава на глава, от сърце на сърце, поръчи ни с Твоята кръв, Исус, и очисти ни от всеки грах, всяка неправда, всяка заблуда, всяка измама на противника. И опази ни от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка. Господи, опази ни, слава да бъде на името Ти. Нека се слави името Ти на това място, в България, в този град и по целия свят. Слава, слава на Триединния Бог, слава на нашия универсален лекар, над лекара над лекарите, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, остани с нас и ни подари благодат и мир. Много хора гледат с пренебрежение на тия думи, благодат и мир. Амин. А колко народ се измъчва по целия свят, защото нямат мир. И колко християни се напъват да стигнат до истината, но не могат, защото нямат благодат, понеже са се отклонили от пътя на истината. Затова Те молиме, дай ни Твоята благодат, дай ни и Твоя мир. Бъди между нас, бъди с нас, Господи Исусе Христе. Ръководи това събрание, святи души. Душе на истината, помогни ни да ходим в истината. Помогни ни да пазим съвестта си чиста. Ето, чуваме, че някои пастири са обвинявали брат Младен, че нямал силна съвест. Каква е тая силна съвест, ако не е чиста? Молиме Те, помагай ни да имаме тая чиста съвест, не прегоряла, но будна. Слава да бъде на името Ти. Благослови домовете ни, благослови родовете ни, благослови църквите в този град, цялата ни страна и по целия свят. Всички православни, католически, евангелски църкви и богослужения. На всяко място, по лицето на целия свят, където двама и трима са там, изливай Святия Дух върху тях. Слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име. Амин. Така, ако има нещо, може да отговори.
Добре дошла. Ще кажеш ли какво се случи с теб? Чухме, че си много тежко болна от двойна бронхопневмония. Така ли беше? Да. Сега си жива и здрава. Април месец бях много зле и Бог ми помогна да оцелея. И искам да благодаря на всички, които са молили за мен. Амин. И това е. Благодарна съм на Бога. Сега си жива и здрава, няма проблеми, няма бронхопневмонии. Нищо няма. Няма нищо. Слава на Бога. Жив Господ. Кажи до тебе как умираха хората. Ами да, в Пирогово до мен умряха две жени и се умира много трудно съзнание и не може да направиш нищо. Да, си бях тръгнала. Особено е страшно, когато човека не е вярваш. Затова съм благодарна и моля. Моля да ме разберете. Благодаря ви, че сте се молили за мен. Прославяй. Не, вчера ли беше? Да, вчера сутринта аз чух, като събуждам се и чувам. Славете лекара над лекарите. Благодарете му и го славете. Славете лекара над лекарите. Трябва да го хвалим и славим постоянно. Благодариме ти, Господи, слава да бъде на името ти. Подари ни живот, подари ни изцелени. Слава на Бог. И аз минах през едностранна бронхопневмония, моето е било по-малко, но знам какво беше. Не можеш да дишаш, нямаш въздух. Но Господ... И така. Но Господ ни оживи. Благодаря на Бога и на вас, които сте... За съжаление продължават да бръщо левят лъжите, че няма такава болест COVID-19. Вчера по телевизора отново. Нема такава болест. Абе измре толкова народ по целия свят. Какви са тия хора? Точно. Какви са? Лъжци, лъже пророци, лъже учители. Няма такава болест. Не ги вярвайте. Измислена болест. Има такава болест и аз ви казвам. Тази болест е демон. Такъв демон, какъвто е и рака. И който каже, че няма рак, той е лъже пророк и лъже учител. И който каже, че няма COVID, той е лъже пророк и лъже учител. И мами хората, и ги лъже. И ние виждаме какво стана сега. И не знам какво е станало, аз се страхувам за Димитър, за Поли, за майка и е възможно от някой, който е носител между нас, беха в Долно Камарци на 50-ница и след два дена всичките са Пирогов от COVID. От такива, които казват, няма такъв COVID. Няма такава, а те са носители. Горко им. Горко им, защото ще бъдат съдени като убийци. Като убийци, които проповядат тая лъжа. За раково болните, които са по-добре, виждам цъфнали цветя. Цъфнали цветя, които са по-добре. Ние се молиме първо за Виолета Стоянова. Много по-добре, храни се нормално, пътувала е до Громшин сега. Вчера се обадила на Патриков и е била на Петрохан, точно ви изкачваме, вика ви жената и слизаме надолу. Добре съм, храна се, но не наддавам на килограми. Чакай, бене, да бъде здрава, постави килограмите ми. Много по-добре. Сестра Мария от Ямболските села. Едно село, аз му казах, Димчо, какво беше? Кокорево. Ко? Кокорево. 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 Рак на гениталите. Лекарите казват, че чудът се, че е добре, но са и казали, много си изтощена, внимавай, не се преуморявай. Обаче, вика, друго е да си го купиш от магазина, друго е да си го откъснеш от градината. И аз се напънах, нали, сада и се преуморих. И малко съм понастинала, не съм добре, но от
раковете ги няма. От Димитровград. Направили са изследване. Отново болницата. Търсят рак на белия дроб. Няма го рака, изчезнал е. Мъжа на сестра Мария от Елин Пелин. Добре, донесах една дрешка, тук се молихте, тя идва преди доста време. И знаете, за нея ви казахме, че тя замина за Франция да ѝ правят там химиотерапия, но благодариме на Бога, ние се молиме. И лекарите в Франция, впрочем, тя къде беше, кой беше там до Франция, Монте Карло. Отиват в Монте Карло и специалистите я преглеждат и казват, нямаш нужда от химиотерапия. И тя е много по-добре сега. Слава на Бога, аз още търсих начин да ми се обада, така че виждат, че тия хора, които... Калинка, тази... Нали я знаете, тук е рак на кръвта, левкемия. Костният мозък не произвежда кръв и се налага да й преливат кръв. И сега костният мозък произвежда толкова много кръв, че трябва да й вадат тая кръв, дето са я вкарали, трябва да й вадат кръв. И да се молиме Господ да не направи така, че да не произвежда толкова много кръв, защото лекарите са казали, че има опасност. Далака аз не разбирам от медицина, но излишната кръв се събирала в далака. И в нея толкова много кръв се произвежда от костния мозък, че далака има опасно да се пръсне, да се напълни с кръв и да се пръсне. Нема. И ето виждаме, че тия хора с тази жена, която се молихме от Пловдив пък, с също рак на панкреаса, имаш ли информация? Елена, ми е писала тук в бележката, къде е? Директно думите се писа, тя е по-зле, брат. Христина? Най-отгоре, най-отгоре, Елена. А, Елена, да. Най-отгоре. За Елена от глад проводи, молете се за мен. Кръвните показатели са ми много зле. Защо са зле? Защото влеза на химиотерапия. Какво правила химиотерапията, какво представлява? Отрова. Тя трови раковите клетки, трови и кръвните клетки. Трови и кръвните. Ние не можем да кажем кой да отиде на химиотерапия, кой да не отива. Обаче беше много добре тая жена. Оплаши се и вижте какво става с сега. Другия човек, за който се молиме, е сестра Теменушка, Панчо. Добре ли е Теменушка? Момент. Добре, слава на Бога. Все пак да благодариме на Бога. Да, благодаря, защото от нея, независимо дали, какво е, дали е следвала лекарските предписания, през всичкото време на Бога. Състояние от повага на Бога. Добре. Сега, моля ви, като пееме, слушайте се, по-добре тихичко да пееме, отколкото се надвикваме и да крещиме и да не се раздираме. Изчезва вече дарунина.
роднина, напред върви, Бог жив е той, тръби напред върви. Отпадат ли другари страх, остъпват ли отчаяни, не Те житейски нямка паднеш ти, пътя ти кога покриват облаци. Спомни всичко, що Господ ти е дарил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Милости те Божи припомни, си твоята
Христа да вземе радостно, е радостно, е радостно, той води нас на пазбища, на сочни пазбища. О Христе Иисусе, Той правда, да, света.
първото послание на апостол Павел към Тимотей. Павел, апостол Исус Христос, по заповед на Бога, нашия Спасител и на Христа Исуса, нашата надежда, до Тимотей, истинското мое чадо във вярата. Благодат, милост, мир от Бога, Отца и от Христа Исуса, нашия Господ. Както те молих, когато отивах в Македония да останеш в Ефес, за да завършиш, за да заръчаш на някой да не предава друго учение, нито да се занимават с басни и безкрайни родословия, които спомагат повече за препирни, а не за Божията спасителна наредба. Чрез вяра така прави. А целта на тази заръка е любов от чисто сърце, добра съвест и нелицемерна вяра, относно които неща. Някои, като не улучиха целта, се отклониха в празнословие и искат да бъдат законоучители, без да разбират нито какво говорят, нито какво твърдят. А ние знаеме, че законът е добър, а кого ако го употребява някой законно, като знае това, че законът е установен не за праведния, а беззаконници и непокорните, за нечестивите и грешните, за неблагоговейните и скверните, за убийците на бащи и убийците на майки, за човекоубийците, за блудниците, извратените, търгуващите с роби, лъжците, клетвопрестъпниците и за всичко друго, което е противно на здравото учение, според славното благовестие на блаженния Бог, което ми беше уверено. Благодаря на Христа Исуса, нашия Господ, който ми даде сила, че ме счете за верен и ме постави в служение, при все, че бях по-рано хулител, гонител и пакостник, но придобих милост, понеже като невеж сторих това в неверие, а благодата на нашия Господ се преумножи към мен с вяра и любов в Христа Исуса. Верно е това слово и заслужава пълно приемане, че Христос Исус дойде на света, за да спаси грешните, от които главният съм аз. Но придобих милост по тази причина, за да покаже Исус Христос в мене, главният грешник, всичкото си дълго търпение, за пример на онези, които повярват в Него за вечен живот, а на вечния цар, на безсмъртния, невидимия, единствения Бог, да бъде чест и слава до вечни векове. Амин.
Тази за ръка ти предавам, чадо Тимотей, според пророчествата, които първо те посочиха, за да воюваш съобразно с тях, като добър войн, имайки вяра и чиста съвест, които някои отхвърлиха и отпаднаха от вярата. От тях са Имене и Александър, които предадох на Сатана, за да се научат да не богохулстват. Амин. Може да се... Видя превод и претърпяха скоро покушение за вярата. Добре, когато има такова свидетелство за някой служител, че е истински служител, истинско Божие чадо, и ние знаем, че има такива служители и в днешно време, за които можем да си спомним с благодарност, че са стояли верни до край, че са ни помагали. Които се претърпяли страдания, преследвани, гонени, мъчени, но са стояли до край във вярата и са били добър пример за нас. За съжаление, между нас има и лоши примери, особено напоследък се разкриха, понеже Господ каза, че нищо не може да бъде скрито, всичко ще излезе наяве, така излезна и наяве сега. Но може би това Бог го допусна, но може би умишлено се прави, че голема част от хората, които са ни били пастири, които са ни били приятели, се оказаха, че са предатели и са служили на духа на Антихриста. Горко им. Ние обаче не трябва да ги съдиме, нито пък да им се сърдиме, а трябва от сърце да им простиме. Защото точно това е задачата на духа на Антихриста. Първо, са успяли да ги завербуват като предатели, а след това са ги разкрили пред хората, за да може да ги намразят и така едни други да се намразим. А какво иска, какво е, иска Господ от нас и какво е това поръчение да се породи чиста вяра от чиста съвест, а не може с прегоряла съвест да се породи чиста вяра. Те не върват едно с друго. Нито пък ще се появи, нали, голяма любов от прегоряла съвест. Аз не вярвам, че Юда Искариотски много обичал Господ Исус Христос, макар да го целуна и макар да каже радвай се, учителю. И тук апостол Павел ни говори за себе си, като се смирява и нарича себе си най-големия грешник, защото така се е чувствал, като гонител на църквата. Преследвал е християните, предавал ги е на наказание. Но трябва да кажем, че Господ не се шегува и за такива като тях. И той каза на Анани, какво каза? Той има да види колко много ще пострада заради моето име. Това не е случайно. Това, че е предавал другите да ги бият и след това се покая и айде, нема. Пито платено. Нема при Бога такова нещо. Нема такова нещо. Дали? Знаете за цар Давид. Цар Давид е какъв? Човека по сърцето на Бог. Ние четеме неговите псалми, как се кае, как плаче, какво прави, какво направи, прати най-добрият си служител да го убие, за да вземе жена. Взема жена, тя забременя и какво направи цар Давид, застана в пост. Понеже чувам, че ами цар Давид така направи, цар Давид, ами цар Давид, какво ще сравняваш ти цар Давид, бе?
Къде си тръгнал да сравняваш? Какво направи? 7 дни пост. Знаете ли какъв е бил неговия пост? Ни сън, ни вода, ни храна, ни дене, ни нощта. 7 дни пост. Пред Бога. Лежи по очите си. Направихте ли го и вие за вашите грехове? Еми, цар Давид се греши, цар Давид направи това и Соломон направи това и се сравнява. И Бог какво направи? Казали му, добре, Давид, ти се смири, пусти 7 дни, ето, подарявам живот на това дете, родено от прелюбодейство. Умре детето, не му отговори. И на нас може да ни се случи. И отчаял ли сте цар Давид? Какво направи? Нема да вярвам тогава. Господ, що не ми изпълни, ето 7 дни постих, защото го чувам това от мили мои сестрички особи. Ама аз постих, вика 7 дена, па Бог не ми отговори. Ама може да постиш и 70 дена. Колко пъти говорим и ние за тия ваши схеми, правите някаква схема, ще поста 7 дни и Бог ми е задължен. А не ти е задължен, ако искаш ще ти отговори. Ето вижте го тук какво прави апостол. Първият грешник, обаче Бог показа на ония, които са грешници, че има надежда и за тях, че има надежда. Затова Господ го избра, за да бъде негов служител. И макар да мина през много изпитания, накрая успя да каже: пътя свърших, вярата опазих. Вярата опазих. Защото ако не опазим и вярата, каква полза, че сме ходили на църква, каква полза, че сме пели, каква полза, че сме чели Словото, каква полза, че сме се молили, ако не сме опазили вярата. Защото виждаме, че някои хора не са опазили вярата. Те почват да правят други учения. Други учения. Това, което Димчо е сънувал, точно това е. Някои му дават 3 комата хляб и той като ги тръска така от тех и падат боболечки. Какво означава това? Божие Слово, но вътре скрити боболечки, които почват да чувъркат такова на човек. Нещо фалшиво, нещо лъжливо. Може да го чуете от телевизията, може да го чуете от проповедите, може да го чуете в някоя книга да го намерите, което е фалшиво, което не е попълната истина. Не е попълната истина и тия, които нито знаят какво говорят, нито знаят какво твърдат. Точно това правят. Взимат някакво фалшиво учение и почват да го разнасят. И понеже необучените, непросветените бързо се хващат на въдицата и почват да го разпространяват. А и ние трябва да внимаваме и самият аз като го говоря, тук не трябва да го говоря това лъждиво учение. Защото вие ще го чуете, па ще го разнесете на друго место. А трябва да говорим пълно това Евангелие, това, което говори Божието Слово. Словото Божие. Много често Количев повтараше тук. Божието Слово. Божието Слово. Нали? Царство на небесно. Тук ще ме питат защо употребяваш тая дума Царство на небесно. Защото вярвам, че е там. Че е в небето. Че е при Царя на царите и Господ на господарите. Не така обаче вярвам за други хора, за които Господ ми откри, че не са там. Не са, не можаха да влезат народ в небесното царство, защото станаха предатели. Защото писаха срещу вас дописки. Аз не знаех какво е това дописка. Но когато разкриха досиетата, се оказа, че те не са писали доноси, а дописка. Дописка срещу Петър Велов. Аз им прощавам всичко, което те са писали срещу мен. Но майор Николов беше казал на младежите от тая църква: абе то Петър Велев вика да не е магиосник. Защо да е магиосник? Ами кой как пише, вика, донос против него, всички пострадаха. Всички тия, дето писаха донос против него, пострадаха. Да не е някакъв магиосник. И после ме пита, той ме пита: ти вярваш ли в магиосници? Викам, ние не вярваме в магиосници, нито и вярваме на магиите, но не вярваме в Словото Божие, където пише, че има магиосници, които кълнат и се занимават с магии. И така,
Цадо мое, Тимоте, стой в истината, така и ние. Чада на Бога, стойте в истината. Деца на Бога, стойте в истината. Стойте в истината. И помнете, че сте чада на Бога, че сте деца на Бога. Вие сте Божии деца. Голяма е разликата между децата на Бога и децата на Той свят и децата на лукавия. Има деца на лукавия, синове на лукавия. Те не могат да ви понасят и ще имате проблеми, когато се срещнете с такива хора, обладани от духа на Антихриста. Те не могат да ви понасят. Те казват и ще ви кажат директно, че ви мразят. Ние сме чували някои хора, мразят те, мразя и Димчо, мразя и еди кой си. Защо ни мразят? Защо? Защото у него е духа на Антихриста. По същия начин много пъти съм ви го казвал, полковник Владимиров. Мразя вашия Христос, защо го мразиш? Какво ти е направил? Христос, какво ти е направил? Знаеш ли защо го мразиш? Защото в тебе е духа на Антихриста. Затова го мразиш, без да знаеш защо го мразиш. И затова и ние трябва да се огледаме. Обичаме ли Исус? Обичаме ли го? Славиме ли го? Славете лекаря над лекарите. Това чух вчера, онзи ден, сутринта събуждам. Славете, хвалете, хвалете го. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, че съм жив. Благодаря ти, че съм здрав. Благодаря ти за храната, за облеклото, за въздуха, за дрехите, за обувките. Благодаря ти за топлината. Благодаря ти за въздуха. Благодаря ти, Господи. Благодарете му. Да му благодариме, както апостол Павел благодари. Благодаря на Христа Исуса, нашия Господ, който ми даде сила, че ме счете за верен и ме остави в служение. Какво е видял Господ в него? Че той желае да бъде верен на Бога, макар че не по пълната истина. Той е тичал да служи на Бога, само че от ревност за неговата вяра, еврейска вяра. Тук трябва да се спреме за тая ревност, защото тази ревност много често, за съжаление, ражда мразещи християни. Запомнете го това. Ревността към деноминацията, към вероисповеданието, ражда мразещи християни. Това още по време на инквизицията. Знаете какво е ставало в католическата църква? Ревност за католическата църква. И който не е с тях, накладата. Накладата. И когато натрупали кладата на един верен Божий служител, една бабичка носила малко дръвца, занесла там и ги служила на кладата, та и тя да има дял в изгарането на еретика. А еретика е бил той, който е говорил истината. Затова внимавайте с тая ревност. Апостол Павел имал такава ревност за юдейската религия, но му се наложи да падне от коня, да се срещне с Исус. Савле, Савле, защо ме гониш? Много от нас може да гонят някой християнин, защото той е православен, защото той е католик, защото той е баптист или методист или някакъв друг. Като чуеме, че е такъв и ние сме готови да го подгоним. Защо ме гониш? Иди и проповядвай пълното и чисто Христово Евангелие. Предупреждението му да внимаваме и да бъдеме
внимателни към лъжливите учители, които ще се появат, които ще дойдат. Вие знаете, че след промените тук се появи едно учение за просперитета, финансовия просперитет. Посетихме сестра Валентина и там намерихме един куп книги за финансовия просперитет. Давам тия пари на Божието дело, да минат през Вселената, през космоса, да се върнат и да бъдат увеличени хилядократно. Хилядократно. И това финансов просперитет излъга много хора, да си продадоха имотите и дадоха на тия фалшиви учители и те избягаха в Америка, но научих, че някои от тия учители са се хвърли от стотния етаж и се самоубили. Занесли парите на християните там в Америка и са се самоубили. Парите не можаха да им помогнат. Лъже учители. И тук изброява апостола, че тия, които вършат такива дела, няма да наследат небесното царство, да не, ако не се покаят. Че макар и да са в църквата, макар и да проповядват, те казва, не можаха да улучат целта, но се отклониха в празнословия и искат да бъдат законоучители без да знаят нито какво говорят, нито какво твърдят. Защото ние знаем, че законът е добър, ако се употребява закон. Но закона не е даден за правен. Закона за движение по пътищата не е страшен за ония, които спазват правилника за движение по пътищата. Но ония, които като мене от време на време го нарушават, е опасен. И затова благодаря на Бога, че винаги, когато наруша някъде закона за движение по пътищата или правилника, ме фащат полицаите и ме глобяват. А някой път има преди отклона за Негушево, има един знак, който е закрит, не се вижда. Преди да се отклониш за Негушево. Не се вижда, скрит е там в растителност и пише 60 километра. И точно там са ме снимали катаджите, аз съм минал с 78. И отивам да си заверя книжката, ами не си си платил глоба. 50 лева глоба. Минал си с 78. Не е много, 18 километър повече. И сега минавам оттам и като погледна, пак си е така скрит. Обаче много хора, такива, които като мене не го виждат, но те трябва да знаят, че при такива разклони обикновено има намаление на 60 градуса, 60 км. И ако ние спазваме правилата, не е страшен закон, не е страшен правил. И затова именно Господ ни даде това мирен договор, за да се съобразяваме с това мирен договор. И когато спазваме това мирен договор и вървиме по Божието Слово, той няма за нас нищо страшно. Но за ония, беззаконниците, грешниците, непокорните, нечестивите, неблагодарните, скверните, убийци на бащи и майки, убийци на човеци, блудници, извратени, търгуващи с роби, лъжци, клетвопрестъпници и всичко друго, което е
противно на здравото учение, според славното благовестие на блажения Бог, който ми беше, което ми беше поверено, всички тия са под осъждението на закона, колкото и да се хвалят, че са под благодат. Ако не се покаят, много пъти съм повтарял, че небето ще бъде пълно с беззаконници, с бивши беззаконници, бивши непокорни, бивши нечестивци, бивши грешници, бивши неблагодарници, бивши сквернители, бивши убийци, бивши блудници, бивши изпратени, бивши, които са търгували, и днес има търгуване с роби, има бели робини. Може би знаете, че някои млади момичета заминават на работа в Нидерландия. Обаче там отиват, за да проституират. И ги уреждат специални фирми, а те са. Един ден, като бехме в Александрия, едни бащи беха довели дъщерите си, египетски момичета, много красиви, много хубави момичета, 17, 18, 20 годишни, и се продават на пазара в Александрия. И моят търговския представител ми каза, и там стана една сделка за един либиец от Либия. Качиха се в Пежо комби, наброи тоя годеника парите, там се купуват жените, между другото, не знам дали знаете. Наброи парите, качиха се на Пежото, а моят търговския каза, от тука я закарва на пристанището товарата и завинава, там я пък продава на двойна цена и я закарват в публичните домове в Далечния изток. Това правят. Какво е това? Продаване на робини. И ако има такива, нека да знаят, че няма да им се размине. Закона няма да ги отмине. Ако искаме да се държиме за закона, трябва да, ако сме вършили горе изброените дела, трябва да се покаяме. Много често, когато покойният Куличев говореше на Господната трапеза, казва, може би някой от вас си мисли, че е недостоен. Ами ние всички сме недостойни. Няма такъв достоен. Достоен е само Господ Исус Христос. Но трябва да правим разликата. Не може да пиеме от Христовата чаша и от Господната чаша. Не може да пием. Не може да ходим на врачка, да участваме в окултни масонски ритуали. Не може да се кълнем на партията. Ето, клетво престъпници. Клетво престъпници. Кълнеме се, когато се кръщаваме, или когато се венчавате и там ви пита свещеника или пастире, обещаваш ли, че при имане и немане, при болест и здраве, ще се грижи за този човек? Обещавам. Това е клетва. Това е обещание. И когато се разболее жена, да е, откъде я намерих тази болна жена? И тя се е разболена, ти трябва да се грижи за нея. И откъде го намерих този болен мъж? И като почнеш да мрънкаш, а ти си обещала пред Бога и пред свещеника, че ще грижи за него, когато е болен, а няма да роптаеш. И сега, когато жената е болна, ето го Панчо, се грижи за нея. Търчи, нали, само той си знае какво става тия дни и колко път пътува до тоя град всеки ден, грижи се за нея, така трябва. Тя се грижи, когато той е болен, така трябва.
Обаче, ако не се гриеш и викаш откъде те намерих, и аз съм чувал, нали? Еми, тя си дойде болна, вика жената, какво да я прави? Дойде си болна. Еми, да е дошла болна, ще се грижи за нея. Защото си се клел там, пред църквата, пред много свидетели, че ще се грижиш, когато е в имане, а и когато в немане. Защото идва в моменти, когато може Господ да ни изпита, да ни изгонят от работа, да се научиме да поживееме с малко. Апостол Павел каза, мога с много, но мога и с малко. За съжаление, един пастир, покойник вече, беше казал на един мой приятел, научих се с много и вече не мога с малко. Научих се с много и вече не мога с малко. За съжаление. За съжаление. А какво направим ние, пенсионери? Дали, казах ви, че не си давайте парите за нищо, защото идват тежки дни. Господ с вас, Бог да те благослови, да те пази, да сте живи и здрави. Почнаха да се покачват в България, в сравнение с Европа. Али от Германия идваха гости и казват, при вас цените са по-високи, отколкото в Германия. А заплатите там са 5 пъти по-високи, отколкото в България. И вие виждате какво става. И сега ще правя уравни ловки с да видим към еврото. Няма такъв случай, когато да се сменявали парите, да се ги променяли, да се ги прикачали към евро или друго нещо, без да са ограбили население. Няма такъв случай. Още от времето на другара Червенко. При всяка смяна парите на сиромасите стават по-бедни. При всяка смяна на парите, каквото и да правите, някои се изхитриха, забогатяха, казаха ми и на мене, Петре, имаш ли помещение в Долок? Имам. Председателя на кооперацията и там приемчи. Става промяна, ще променят парите, напълни къщата с жито, с царевица, с други неща, защото само след един месец цените ще хвъркнат на десеторна цена и ти ще станеш милионер. Не ми трябва да ставам милионер. И те ми казват, ние си напълнихме спалните, кухните, с жито, с царевица, ще забогатееш бе човек. И там мой приятел в Долна Калафат, ще станеш милионер бе, бъде. Искам да ставам милионер бе. И наистина така стана. Цените хвъркнаха. И тия хора станаха милионери. Станаха милионери бе. Викам, добре, да са живи и здрави. Пътувам във влака, и ги питам там, или откъде сте? Ами от Горна Малина. Ами тия хора познавате ли? А, да. Живи и здрави. А, не, умреха и двамата ви. Станаха милионери и умреха. Е, какво от това? Какво от това, като станахте милионери? А Господ не ни е оставил. Не ни е оставил. Нали? Можеме с много, можеме и с малко. И благодариме на Бога. И така, ако искате да се оправдавате по закона, огледайте се в това огледало, дали ни нема в това огледало, което тук апостол Павел го показва на Тимотей. И ако не има, спирайте, спасявайте се, бягайте, търсете Божията благодат, чрез която можем да се върнем при Бога и да се променим. Това слово заслужава пълно приемане, че Исус Христос дойде на света, за да какво? Да спаси кого? Праведни? Грешниците! Да спаси ето тия избраните тук.
Исус дойде, за да спаси грешника. Какво иска от нас? Да си признаваме греха и да кажем: Господи, помогни ми, не мога да се справя. Господи, не мога да се справя с цигарите, помогни ми. Не мога да се справя с алкохола. Внимавайте, понеже вие имате деца, нали? Внимавайте децата ви с какви хора общуват. Понеже говориме по тия теми и миналата сутрин, като се събуди, чух Божия глас да ми говори. Много е важно какви са приятелите ти. Приятелите ти може да те заведат в рая. Приятелите ти могат да те заведат в ада. А народа казва: кажи ми какви са ти приятелите ти, за да ти кажа какъв си. Кажи ми какви са ти приятелите ти, за да ти кажа какъв си. Затова избирайте приятелите си. Има хора, които имат много приятели. Нали, аз имах такива роднини, които имаха много приятели. И аз им казвам: Чиче, знаеш ли защо имаш много приятели? Защо? Защото като влезеш в кръчмата, казваш: на всички по едно. По едно мезе и по едно пие. Нема по-хубав от този човек. Нема по-хубав. Спри да ги черпиш и да видиш дали ще ти бъдат приятели. И той спре. И почнаха да плюят срещу него. Гледай какъв скъперник си станал. Абе, ти си много лош човек, бе. А защо е лош? Защото не ги черпи. Затова е лош. А той точно тогава стана такъв, какъвто трябва. Какъвто трябва. Затова погледайте се и вижте какви са приятелите на децата ви. Много е важно това. Защото приятелите на децата ви може да го заведат сина ви и дъщеря ви в рая. Но може да го заведат и където не трябва. Веднъж срещам двама мои приятели, отиват на матч. Георги и Никола. Къде бе? Абе, отиваме да убиеме времето, вика. Отиваме на матч. Ама вие за Паляков ще. Не смея, ама е така, да идаме на матч. Вие сте ми приятели и аз искам да ви предложа едно занимание. Елате с мене и ще ми бъдете благодарни. На този свят и на този свят ще ми бъдете благодарни. Те се спогледах. Какво да правим? Да отиде, да пробвам. Заведе ги на църква, на Бачо Киро. Останаха, слушаха, направи впечатление. Проповета, Господ ги хвана. И се качвам във влака, един от тех иска на жена си: жено, престани да се кара с мене. Ето, той е виновен. Какво съм виновен? Ми ти ми заведе, вика, на църква и аз сега редовно, а теб те нема там. А жената по цял ден се кара, всеки ден се кара с мен, защо хода на църква? А когато ходех на матч, не ми се кара. Когато дойда пиян, пак не ми се кара. А сега ми се кара, че хода на църква. Другия ми приятел дойде дъщеря му дома. Баща ми повярва и аз повярвах. Болна съм от диабет. Хайде да се помолим за тебе. Помолихме си, тя се обажда след един месец. Чичо Петре, какво? Моля ти се, не се моли за мене. Защо? Защото захарта ми падна под 4. Еми, добре, де, спри инсулина. Ама аз съм свикнала с инсулин. Абе, спри инсулина, бе! Не, не, аз съм свикнала, не се моли повече за мен. Но и това момиче повярва. Ако имате приятели, не ги водете на матч. Не ги водете в кръчмата да ги почерпите.
за да викат браво, браво, браво. Поканете ги на църква. Която и ще да е църква. Където и да е, навсекъде се преподава Божието Слово. Поканете ги на църква и вашите приятели ще ви станат наистина верни приятели до смърт. И в крайна сметка да бъде слава на нашия цар, на царете и Господ на господарите и нашият лекар над лекарите, за който миналата сутрин чух. Славете лекара над лекарите. Славете лекара над лекарите. Благодарете на лекара над лекарите. Болни, научете се да благодарите на лекара над лекарите. Господи, благодаря ти. Господи, благодаря ти, че ми подаряваш и тоя ден. Аз сега, от тогава, когато чух този глас, прех. Но преди това, когато се събудих всека сутрин, си казвам, Господи, благодаря ти за днешния ден. И бех болен от бронхопневмония и не мога да си поема дъх. Но се събуждам сутринта и казвам, Господи, и чувам, ето ме, тука съм, тука съм. А от тогава съм спрял, да му казвам, Господи, тука съм. И бойте се, тука е, до вас и до леглото ви, само му благодарете. Господи, благодаря ти. Славя те и те величая. Това иска Господ от нас, да го величаем, да го славим и да му пееме и да се радваме с преголяма радост за това, което Той е направил за нас. Какво е направил? Ами, умряла е за нас. Умряла е за нас, за да може ние да живеем. Ако има някой, който да прослави Божието име, ако има някой да е сънувал сън, или видение, или нещо друго, говорете, кажи, Роси. Искам да благодаря на Бога, че пази сина ми. Той се обади, каза, около 2 месеца не е ходил на такива хазартни игри. И благодаря на Бога за това и моля за напред да го пази, да го защитава. И за Йонка да се помолиме, да я пази Господи, да я води в пътя. Да я опази от покрушение във вярата. Да. Да я опази, казва, които се отклониха, претърпяха корабокрушение във вярата. Господ да опази Йонка, защото директно ти казвам, че Йонка се е отклонила от вярата. Йонка се опита да ме убеди, че може да се отиде при Бог Отец без Исус. Абсолютно е невъзможно, запомнете. Абсолютно е невъзможно да се отиде в небето без Исус. Защото и папата казва, че небето са християните и някои добри хора, които не са християни. Ма папата го казва, ма дали е така? Дали е така? Добрите хора, които не са християни, обаче са в небето при Бога. Искам я да прощава Бога. Кажи. Прибрах се от село вчера, онзи ден към Видинско имаше идва дъжд. Да. И ние се молиме там с една сестричка, аз си говоря за Исус. Да няма градушка. За да няма градушка, да, точно. И започнахме да се молиме, ама гърне треска и ума ми идва, че гръма на цяло нямаме гръм от води. И викам, Господи, тук имам дуд, моля те, Татко Небесни,
да нема гръм. Да. И дойде облака. И да ви кажа, братя и сестри, отмина, прокапа малко, обаче замина. Замина облака, отиде към лом некъде нататъка. Ама толкова силно гърмеше. И на другия ден си хващам вече пъта и си идвам за София тук. И да ви кажа, гръм пътнал в съседите. Точно в дуда. И разцепил дървото. Обаче благодаря на Бога, защото предишния ден бяхме там на Христовския манастир и аз им говорих на две сестрички, нали, за Бога, те си купиха молитвеници. Те знаят, ама така по-не беше. Обаче Бог не ги изгори, слава да бъде на Бога, а в дървото ударил. Да ни подпали в къщата. Не, не ударил в къщата. Да, не ударил в къщата. Господи, благодаря ти. Толкова верен Бог имаме. Слава да бъде на името. Бог да ви благослови. Изпълнявате Божието Слово. За всичко се молете. Абе, за всичко се молете. Виждате, че се е зачерпило. Господи, опази градината ми. Господи, опази къщата ми. Опази ли? Той ще ми опази. Господи, опази ли? И Господ ще духне. Ще каже на вятъра да духне там. И той ще замине. И ще го закара градушката в планината. Обаче народа не се кае. Вие видяхте сигурно. Казват колкото песник, колкото портокал, пожил един такова. Това нещо, като удари по главата на полето, какво става? Повечето пада с голема скорост. И тия бедствия показват, че ще има знамения. Има ли ги? Да. Има ги. Кога е било 50 градуса в Канада? 50 градуса. Те се пържат там. Тук 30 градуса, аз се връщам от село, погледнах термометъра в хола, вътре като влезнах, че нали, задушно, погледнах 30 градуса. 30. А в Канада 50. И хора, какво става там 50 градуса? И някои хора си заминават, които не могат да устоят. Ще дойдат още по-големи горещи. Когато хората предупреждават, нали, говорим за учените казват, че топът се глечерите, топът се на северния полюс, на южния полюс, става затопляне. И всичко това затопляне ще върви все нагоре, все нагоре и ние трябва да устоим докато можем. Господ ще ни пази. Защо? Защото е ги обещал. Летният пек няма да те повреди. А през вода ли ще минаваш, няма да те потопи. Господ ще те защити и ще опази. И ни е опазил. И му благодаря, че ни е опазил. И много пъти ни е опазил, без ние да знаем, че ни е опазил. Без да знаем, че той ни е опазил. Сега обаче иска от нас да му благодарим. Нали, това чувам, това ви казвам. Благодарете му, за да има резултат. Благодарете на лекаря над лекаря. Благодарете на универсалния лекар. Благодарете, Господи, благодаря ти, че съм здрав. Благодаря ти, Господи, че съм жив. Благодаря ти, Господи, за този ден. Благодаря ти, Господи. Има ли друг те, кой да прослави Бога? Кажи, брат. Аз искам да прославя Бога, че на Калоян кашлицата му мина и вече няма помен от кашлица. Слава на Бога, молихме се за него. И да кажа, че сега не знам от Бога ли е. Не тази нощ, миналата нощ се събудих в това, колко беше? Колко ти казах? 2:50 ли беше? Май да. В 3:10 през нощта се събудих и чух глас, който каза, ще има много катаклизми. Започвам от днес или започват от днес. Това чух, това казвам. Дали от Бога? Ще има много катаклизми. Катаклизми. Това чух. Даже събудих идея да го кажа, да го забравим. И го записах. Бури, торнада, ще има. Те са предсказвани и те започват.
И помня ли се пак това, че когато давам видение и откровения, сигурно и сънищата, като молете се срещу неправдата. Значи, има два начина. Да чакаме това да не се стовари на главата, да. А да се молим Господи милост. И това си споделя мое мнение. Ако кажем Господи милост, аз вярвам, че Господ може да го отдалечи. Е, и второ нещо. Може обаче, ако се покаи народа. Бог предупреждава, ще накажа това село. Какво трябва да направи селото? Милост Господи, милост. Ама и покаяние. Покаяние, викаме за милост. А така без покаяние, брат Христо, нема да стане. Нема да стане без покаяние. Господи, това село, знаеха ли тия, какво беше това село, дето два пъти го съсипа, единия път го унищожи градушка преди години там, почти не се чу за това торнадо в Северна България. А втория път гръмнаха там цистерните и събори. Хитрино. И какво се оказа? Че голема част от там са участници в телефонните гръбите. Еми, не може да обираш сиромасите и после да искаш, Господи, моля ти се да не гръмнат цистерните. Ще гръмнат. Ще гръмнат и ще ги помете съвсем там, ако не се покаят. И сега дигат юродия против главния. Какъв беше прокурор? Да сте чули сега наскоро да има телефонни такива измамници? Изпокреха се, нали? Защото ги излови. Много често. И какво се оказа? Че те са мафия. Не само България. Свързани с италианската мафия, с румънската мафия и са свързани и грабят сиромасите. Моя съсед търчи да си вземе и стегли си пари, 20 000 лева. Обадили го се, Цветослав катастрофира. И имитират, татко катастрофира, моля ти се, донеси 30 000 лева, защото ударих една на един богаташ, ще ме убият. Моля ти се, донеси 30 000 лева. И той търчи и тегли пари колко има, събира от жена си къде, от дъщеря си и дъщеря му, нали, имаше, работеше, па играеше в един италиански отбор, волейбол, събира пари и когато тегли парите, жената от пощата, от банката му каза, почакай малко, извикай жената да дойде тук. А това е сина ми, аз познавам гласа му, нека дойде жената. Да се обади тя. Кажи, Светославе, какво има? И той се обажда. Ти коя си? Ти коя си? И Петко се опомни. Е, на такива хора, еми ще дойде градушка, брат Христо. Ще ги помете. Ще ги помете. Знаете ли къде работи това Петко, къде работиш? Денонощно, на окръжна болница един блок беше се наклонил на войните. Целият блок е отстрани с такива тръби, е укрепен, за да не се накланя повече. Зимата, мръзне, заварва, събирали тия пари да ги даде на тия бандити. Еми ще ги помете Господ. И сега, Господи, помилвай ги тия бандити, те са добри бандити. Нали, милост за бандитите, Господи. Милост, кажи бе. Това е така, първо е покаянието, но има и милост. Брат Димитър Куличев, Бог да го прости, каза си, че Бог има два вида воля. Брат Тодор Патрик, от тук ли? Не. Два вида? Воля. Абсолютно. Казава, че ще има градушка край и ще има, защото предузнал. Има и позволително, ако се помоли, може да лечи, но не спора, брат Петър, не спора. Второто беше, когато ти говореше за как ти е казал Господ? Славете лекаря на лекарите и благодарете на лекаря на лекарите. Защото при мен... Славете. Точно. Мен ми се припомни по Псалом 136. Там над 20 пъти се повторява славете Господа, защото е благ и милостта му трае до век. Това ти говориш за лекаря на лекарите. Славете. Но
Тук съм съгласен и с брат Христо. Ако хората от това село го повярват, нали, че това ще стане така. Ама ако не го вярват, то ще стане. Защото не може да се молиме, и Господ казва, кога ще покаже милост. Кога? Когато всеки прости на брат си и сключи мир с Небесното царство. Ако не иска да сключи мир, го казва, го чака наказание. Чака го наказание. И аз се молих. Когато чух това гръм от небето, като глас от много води, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ето го тук апостол Павел казва какво е това поколение. Извратено и нечестиво. Краци, разбойници, блудници, мазеложници, това са. Ще бъде очистена земята от това извратено поколение. Какво да направим, за да бъде спасено това поколение? Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с Небесното царство. Ако е във война с Небесното царство, ще бъде пометен. Ще бъде пометен от тия събития, които стават. Знамения на небето и земята. Сега ще се молиме и после ще продължим. Първо ще трябва да прочета тук едно. А, има още. А, кажи си, стара Саша. Аз искам да благодаря на Господа за това, че моите деца завършиха училище, сина ми вече се дипломира, има шестица на дипломната работа, той беше направил, да не навлизам в подробности, три цвета, черно, бяло и червено, и Господ му даде разновение пред комисията, пред родителите, пред учениците си да каже, нали, че това символизира, цветовете символизират неговия живот, черното, когато е бил грешник и е правил грешки, бялото сега, когато е свободен от всичко, и червеното е кръвта, която е пролята за свободата на всички. Благодаря на Господ, че даде, нали, това разновение. Да го кажа, да. Повечето хората се разплакаха и всички после ходеха да го поздравяват. Благодаря на Бога, че му даде тая смелост. И за дъщеря ми на матурата по математика са им дали някаква задача, която уж била трудна, и тя каза, аз просто се помоли Господи, дай ми мъдрост, и е решила, и казва другите, нали, дори отличниците имат по-слаби оценки от мене. Вика, аз не зная как, но Господ ми даде мъдрост стъпка по стъпка да я реша. Благодаря на Бога, че изкарва по-висока оценка, отколкото се е надявала. И още една благодарност имам за мене. Преди две седмици бях много изморена и готвех във фурната. И без да се усета, наведох си и отворих фурната и цялата топлина върху лицето ми. И усетих много ужасна болка и само казах, Господи, изми си лицето бързо с студена вода и си сложи сол и легнах. И казвам, това да бъде Божията воля. Благодаря на Бога, че абсолютно нищо няма на лицето. Нито са отвели, нито крикове, абсолютно нищо. Благодаря на Господ, че ме запази. Слава да бъде името. Слава на Бога. Сестра Розалия, дигаше ръка нещо. Да. Исках да благодаря на Бога, защото днеска случайно, то не е случайно, не е Бога е, отпред в шкафа един одеколон, явно е останал от Васил, от Бог да го прости, съпруга ми. Да. И пише дявол на него. И вземахме, лягах го и свалих. Благодаря на Бога, защото съм търсила какво ли не, но не можах да намеря то отпред просто. Просто за да го видя. Благодаря му за сърце. Има ли друг? Кажи. Я благодаря на Бог. Имаше много трудна година за Иско. Бабата бяхме в сериозно изпитание с татко му. Но слава на Бога, Иско завърши жив и здрав. 8-ми клас. И сега с Божията милост вече девети клас. Девети клас? Да. Ама нещо с английски, френски или нали има разни класи? За сега все още не, но нека да бъде Божията воля. Да бъде Божията воля. Сестра Мария. И аз искам да благодаря молитвите, изпитите преди матурата.
за моята дружка наистина трудно им е било, но слава на Бога всичко е... Всичко е минало. За пети нещо даже го изкарвам. И тия неща имат значение. Децата да се научат, като отива на изпит, да застане с молитва, Господ дава знание на простия. Така пише Библията. Господ дава знание на простия човек. И му дава какво да се сети, какво да отговори. Е, не като Мирча Кришна, нали, само да говори за едно и също нещо, но Господ му дава мъдрост. Добре, друг някой да прослави Бога. Ако няма, почвам да чета нуждите. С възпаление съм и Господ моля да ме изцели в името на Исус Христос. Не знам кой мъж или жена е това. Да се помолим за сестра Лиляна от Любен, с мозъчен кръвоизлъз, сестра Цветанка. Това е сестра Лиляна. Тя е наша сестра, нали че? Да. Се молим. Възстановяване на задължително вероучение и изцеление на кръвното налягане на Димитър Ярчев. Евгене, много такова пишеш. Призовах Господа в ден на напаст и Той ме избави и сега прославям Неговото име, брат Дерджи. Амин. Амин. Слава на Бога. Бог го е избавил. Бог да благослови и цари Райка или Райна. И закраси от Люлин. Дух на немощ. Милост, знаете коя краси, нали? Тя идваше между нас. Даваха и с откровения в така стихотворна форма, тълкования, но сега има голяма немощ и е възможно да е от този COVID. Брати и сестри, да се помолим и за Сашо и съпругата му от Горна Оряховица, Бог да даде изходен път в проблема с работата и да се нормализира кръвната захар на Сашо, а на съпругата му коксартрозата. Амин. Ще се молим за твоя дух на диабет да се маха. Анастасия на 2 години и 3 месеца е болна. Беше 4 дена с висока температура. От петък няма носи оприна. Има подозрение за шарка. От 6 дена е с разстройство. Няма апетит и не иска да пие течности. Пие на сила по-малко. Моля се Бог да я благослови, да оздравее без последици за здравето й. Моля се Бог да я пази. Амин. Жива, здрава и невредима. Благодаря на Бога за всичко, майка и Галина. Сега искам това, тя каза, че с притока и пръскат вода в устата. Не дейте така, брати и сестри. Какво си въобразявате вие? Ами пустинята там, като не пият вода. Оставете се от тая лъжа. Най-малко трябва по 2 литра вода всеки човек да пие на ден. И като не му се пие, аз не пия 200 грама на ден. А на другия ден може да изпия 3 литра. Когато ти се пие, тогава пи. И ги гледам по метропо, вади от чантата, шишето и пърче да пие в метро. Защото е чул, че трябва да се пие, трябва да се пие вода по 3 литра. При мен един дядо там вика, моля ви се, господине,
Той гълъб го ударил на някаква кола и му е чупило крилото и крака. И аз го вземах, позвих го в един кашон, този гълъб две седмици. Нито вода пи, нито храна яде. Две седмици. Нито храна, нито вода. Кръчето му и крилото му се екипсираха сами. Неква материя, получи се неква материя, която ги екипсира. И тогава започна да пие по-малко водичка, гълъбчето и да яде. И след, може би, два месеца, това гълъбче започна да хвърчи. В хола застане така и фър-фър-фър, тренира да хвърчи, качи се отгоре на буфета. Аз имах квартиранти и мексиканци, те се зарадваха. Питам, паломата хвърчи, паломата, нали, на испански палом. Викам, лъжите, вие сте укачили горе гълъбаната. Не, не сме укачили. И това гълъбче го поснах един път, то долу едва след дна, отидах, пак го хванах, поседел още две седмици при мене, поснах го и отлетя и се качи на отстрешния блок. Две седмици, ни вода, ни хлеб, нищо не яде, това пиле. А вие сега два дена детето и не е пило и не е яло и давай сега, айде ли ще умре от нас, бе, нема да умре, бе, хора. Ама няма да умре нито от жажда, нито от глад. Поставете го дете. Ами с прицовка му ципат вода, ако вича го дави. Идете. Да се помолим за Красимира, 50 годишна, опериране от рак, за Анус Претер. Господ да покаже милост. Цветанке на Красимира. Мирен договор. Даде ли? Има, всичко има. Всичко има. Молитва за сестра Елена от Пловдив. Молете се за мен. Кръвните показатели са ми много лоши. Много зле. Едва ли са и толкова лоши, колкото моите, когато напуснах болницата и беха ме отровили. Значи правиха изследване там в лабораторията да открият каква отрова съм отровен. И Господ ми откри на сън. Метали, не метали, комбинации, не можеха нищо да открият и накрая лекуващата лекарка каза, ами нищо не откриваме, не може да откриеме. Вие сте здрав и трудоспособен. И аз казвам, изписвайте, ама как ще живеете? Как ще живеете? Нали съм здрав и трудоспособен, как ще живеете? Оттам право в поликлиниката. Пред Бога ви говоря. Взимат ми кръв и кръвта се съсирва вътре в епрометката и лаборантката се пана за главата. Вътре се съсирва кръвта ми. И сутринта доктор Филипова беше районна там лекар. Звана и сутринта в 7 часа. Кой Петър? Веднага трябва да поставим. Много ми е лошо и е крала това. Изследване. Кръвта ми е много лоша. И аз си подавам епикрин. Всички параклинични изследвания в нормални стойности, здрав и трудоспособен. И тя се пада за главата и си изгледи. Сестро Елена, моите показатели беха по-лоши от твоите. Слави Бога, хвали Бога и викай, Господи, да не ме увреди тая химиотерапия, да не ме, да не увреди кръвта ми. Така се моли и ние се молим и за тая сестра. Защото ви казвам, всички останали са добре, по-добре са. Лили Петрова, 85 годишна, сестра Павлина, 65 годишна, сестра от София, 77 годишна, за здраве, сили и защита на семействата. Брат Веско, укрепване бащата и майката за здраве и сили, за брат Петър Чакъров. Сега казвам това за брат Петър Чакъров. Сънувах сън преди 20 години, тъй като се молехме за хора с такава мултиплена склероза и Господ ми говори на сън и каза, лекарство за мултиплена склероза има в семената на жълтата акация. Обаче тези семена са отровни.
трябва специалист, химик да изследва тия семена. Но никой не обърна внимание. Сега се обадиха от Силистра, аз съм го записал това сигурно по пътя към Исус, един брат Мартин с мултиплена склероза и казва, в момента в Украина има институт, който лекува мултиплена склероза с лекарство, което е от жълтата, от семената на жълтата акация. От семената на жълтата акация. И ние казваме, ами медицината не ни интересува. Ама Господ знае къде се намира. Нали? Но, за да бъде изцелен човек от мултиплена склероза, трябва да очисти сърцето си и да прости абсолютно на всеки, който го е оскърбил. И ние имаме човек, сестра Елмира, Елмира практически, тя е полекиня. Тая сестра беше с такава такова заболяване. И лекарите в военната болница карахат брат Георги на Теменушка, съпруга и ходихме, да се молим, бех казали, от това заболяване няма спасение. Има ли човек, на когото не си простила? Има, на мъжа ми. Не съм простила на мъжа ми. Защо? Защото ми изневери. И той, човек, ако това вярва, една колежка ме съблазни, не съм се влюбвал в нея, просто показах слабост, препанах се, съгреших, моля те да ми прощаваш. Как ще ти прощава, да ти имам доверие? Как да ти прощава? Повтарай след мене, Господи, аз му прощавам, моля ти ти да му простиш, аз му прощавам, моля ти ти да му простиш. И обаждат се от те са от Силистра. Брат Петре е мъжа и. Съпругата е добре, няма проблеми. Тя не можеше с ръцете си да пипне нещо. Не можеше да ходи. Няма проблеми. Лекарите казват, това е само, как го казват тия докторите? Ремисия. Ремисия, вика. Ремисия. Обаче ми най-известно време, пак се обърна. Жена ми е добре, няма проблеми. Няма проблеми. Защо? Защото прости на мъжа. Жено, мъжо, прости на жена ти. Жено, прости на мъжа. Простете си всичко. Каквото сте говорили, каквото сте се хулили, каквото сте се наричали. Защото аз знам как се ругаят мъже и жени и се наричат с най-различни, а без да си дава сметка, че ругае дъщерята на Бога. Че ругае сина на Бога, че ругае Божия син, без да си дава сметка какво бърщо е. И тия ругатни докарват болен. И затова Петър Чакъров, ако има човек, на който не е простил, от сърце да му прости. Ако на себе си не е простил за някакъв грех, да си прости. Защото иначе Бог не може да действа. Ние може да се молим, да викаме. Сестра Христина, пълно изцеление. За Криси ли става? Не, за майката на брат Георги Цеков. А, сестра Христина. Кажи. Доктор Елена Попанова, на психиатърка, в момента е в болницата. Сърдечни проблеми има и прояви желание да я предложа за молитва. Как се казва? Доктор Елена Панова. Елена. Елена Панова. Елена Панова. Да се молим за сестра Христина, майката на брат Георги, се молим и за Криси и сестра Розалия, да се молим и за сестра Крушка и Челение. И Челение. И семейството. Знаете за сестра Крушка, ще се молим и за нея. Има ли друг някой да представи, някой да се моли? Работи при една жена. Да? Тя ти казва Донка Дончева. Бонка. Донка.
Да, Дока Бончева и желай мъжи да се помоли. Да се моли за тях. Да, дори вика, ако може брат Петър Велев да дойде при нас и да поговорим. Да, от тях да поговорим. Добре, че като накрая ще дадеш адрес и трябва да бъде. Един документ ми се изгуби, който е много важен, да ви кажа, жизнено важен. Да. И го търсих вкъщи, обърнах и не мога да го намеря. Направо първо изтирам. А моли ли се да го намериш? Моля се, моли се. Си, съвлага сърцето, че е вкъщи. Е, къде е вкъщи, Господи, заведи ме. И го търся и го няма, направо спря да ям, да спя, да дишам. И така, много ми е притеснено. Изключително, защото е много важно. Добре, се върваме, Господа, да ти го откри. Намерих всички останали покупка, продажби на коли, на апартаменти, на това, но този документ го няма, който ми трябва. Сега имам една цяла година да го търся, примерно. Както да е, няма значение. И така, да, ако ми бие на сърце, Бог да ми покаже къде е. И още нещо на моя колежка, обади ми се да се помоля за нея дъщеря, едната и дъщеря, че не може да бремене там парят опити и така, индитроли, какво не знам какво е правила, искат детенци. И нали Бог отключва отрова да пише, така че камелия, камелия да има детенци да се зарадят. На камерия, да изповяда, има ли аборти, има ли аборти и ако има да се покая. И оттам много жени не забременяват, защото имат по няколко аборта преди да се оженят. И оттам има проблем. И когато тия жени признаят греха си, изповядат греха си, слава така, че Господ отваря отровата им и те забременяват. Нали, това е единия... Хората го читат за нищо, обаче това е убийство. Това е убийство на собственото си дете. Запомнете го това, сестрите. А и мъжете, не давайте такива съвети. Ето аз ви казвам, от Бога ли е, не е ли? Но Виктор Мирчев не можа да влезе в Небесно царство. Той е дал съвет на две жени да абортират. И има два аборта. Пастир дава акъл на момичето, еди, кое си е ми махни. Какво значи махни? Убий го. Убий го. Кажи се. Не само това. Да. И искам за моето дете, моля се да намери най-подходящия съпруг, да не е някакъв невярващ, нали, така, това ми е моите страхове са такива. Да. То го има този, нали... Има го някъде. Който, да. Искам да е вярваш, да е християнин, да се радваме и тя и аз, защото иначе няма да се получи, както ви казвате, нали, ако се ожени за невярваш. А тя е християнка и ще споделя една радост, завърши четвърта година сега, остава само една практика, с отличен социална педагогика, което е много труден ресор. Значи, така. Така че отличничка учителчица. Това желая всеки вярваща майка. Да. Да. Да се помолим за сестра Параскева. Казва ми и тук в църквата Ева. Параскева. Да. Не е никак добре, тя не може след операция, вече трети месец, четвърти, не може да се движи с крокодилка, с сина и Параскева. Не е добре да се молим за нея. Да, добре. И моето правото, че днес прави една годинка, Бог да го благослови и да го пази. Да става Христос. Християнин, както му името Кристиан. Амин. Кажи, сестра Натя. Ами аз искам да се помолим за Красимира. Красимира? Да, има проблем с алкохол и ако може да... И алкохол и цигари. Да, за нея. Добре. Кажи, сестра. За майката на Поли. За майката на Поли да се помолиме. О, за сестра Павлина ли беше? Пенка. Сестра Пенка, майката на Поли, но и за Поли, и за Димитър. Така, те вече се стабилизират. Те са по-добре. Обаче майка и е с над, Пенка. Да, над 38 градуса температура и за кръта и е 20. О, а това е опасно за кръта е 20. Кръта е 20. А, кажи... Може да се помолим, болиме коляното още. За? За мен, за коляното ме боли. А, твоето коляно. И другите колена. Молете се.
Господ да промисли за тия колена. А, кажи са. И панчовото колено. Функциите на краката, кръвнашия стол. Аз искам, извинявам се, забравих да, още една благодарност към Господ. Бях започнала да вдигам кръвно. И обаче казвам, няма да пия лекарство, защото това сигурно ме е постигнало, защото нещо съм направила. И се молех на Господ да ми открие какво е. И Господ ми откри един грях, който изповядвах. Децата се помолиха за мен и благодаря на Господ спрях да вдигам кръвно. Кръвното ми се нормализира. И едно свидетелство, брат Петър, относно това, нали, за детенце, замества в една детска градина частна. И колежката ми казва, нали, аз имам приятел, искаме да имаме дете, но 6 аборта един след друг. И аз, и тя православно вярваща, и аз си казвам, може би, нали, за това, защото сте приятели, не сте сключили брак, и това е мерзост пред Господа, и детето ви, нали, ще бъде нечисто, и ще има проклетие върху него, може би за това. Друг вариант може, нали, кръвнина някаква да има, и тя, нали, изповяда, че едно време по турско нейния прадядо бил турци, които искали да ги нападнат, и ги заровили там, нали, в двора, и точно, нали, тая бройка да било. Изповяда. И тя го изповяда това нещо, и след това, нали, благодаря на Господа, е запременяла и си има вече детенци. Слава на Бог. Добре. Друг. Да, трипа. По повод на загубените вещи давам едно предложение. Като ще загубила документа и не мога да го намериш. Когато си намерите нещата, напишете в една тетрадка, къде се намират тези неща. И ако ви дотряват, отваряте тетрадката и виждате къде са тези неща. Е, да се молим и за покаяние на Катя, Венцислав, Игор, Антон, Красимира. Нова работа за Мария Георгиева, за Александър Георгиев и успешно вземане на предстоящото интервю за нова работа. Амин. Молитва за Мартин, за нова работа, за изцеление, за задовяване, за разваляне на магии. Добре, сега ще се молим една глотка за пина и продължавам. Кажи. Ами, помоли Светла да се молим за нея. За? Светла. Къде е Светла? Еми, тя си е на улицата. Не знаеш, на улицата. На улицата, да, на Тревати. Говорихме вече за проблемите като на Светла. Дали ще се молим за нея. Но, понеже го казах долу, казвам го и тук. Имаше една сестра, която обикаляше и живееше тук като там. Един брат беше казал на една сестра от долу, от 50-та, втора 50-та, да я вземе при нея, да поживее. И тя взима да поживее при нея. И живее една или две седмици при нея и след това изчезна. И тая сестра имала златни предмети, пръстени и някакви други неща, пари. Всичко е обрала тая сестра и е духнала и изчезна. Тя не е сестра. Разберете, не може да приемаме хора, които не го познаваш да живее при теб. Не може. Ама къде? Ама къде ми е милостта? Има си ред тая държава. Тая държава има ред. Ако иска да живее, да се регистрира в общината, трите имена, ЕГН-то. И сега брат, дали Цецо, вика, и аз станах зарезил пред тази сестра. Еми, ти защо
гарантираш за тази жена? Познаваш ли я тази жена? Ми не я познаваш. И как ще гарантираш да ли познаваш? Познаваш ти, дали го познаваш? И може да се занимаваме с тия работа. Може да се молиме. Господи, разумия. А може и да не се молим. Защото тя няма къде да живее. Хората са и намерили квартира при дядо отец Ивал с стая, квартира, където да живее. Тя казва, не искам да отида там. А няма къде да живее. Е, къде да отида? Къде да отида? При мен или при брат Христо да я вземе? Не може. Не може. Освен това, ние не знаем каква е историята, защото много често такива хора изпадали от мъжете си, защото са ги хванали в прелюбодейство, набили са ги. И аз имах такава сестра, срещна ме и вика, брат Петър, цялата съм синя. Цялата съм синя. Какво бе? Е, и Васко вика, ме приви от бой. А защо те приви? Еми, защото вика ме хвана плеглото, вика с друг мъж. Е, как стана така? Еми, моя мъж вика е началник и всека вечер е на съвещание. Всека вечер на съвещание. Обаче една вечер казва, ще закъснея, ще дойда много късно, имаме съвещание. Обаче спешно извикали там директора и разтурили съвещание, той се прибира и тя в леглото с друг мъж. И той като вземе едно дърво, ама ги е били двамата, ама ги е помнал от бой. Мила сестра. И тая мила сестра отива при баща си. И се оплаква и казва, цялата съм сина. И баща й казала, ти ли мръснице мръсна? Да бе честиш баща ти. Това, което най-много съм го мразил. Станала си боклук, това марш от къщата ми е изгодена. И тя ме среща и вика, отивам да се хвърля под влака. Ще се хвърля пред пързия влак да се свърши с мене всичко. Викам, сестро, ти ще се хвърлиш, ама няма да свърши. Напротив, сега ще започне. Ще се събудиш в ада. Ще се събудиш в ада. Какво да правя? Ще ме послушаш ли? Да. Знаеш ли твоя съпруг какво най-много обича? Да, знам. Сготви му тая манжа. Когато се прибере до вечера, няма да казваш нито дума. Ако те биеш и търпиш, ако те хури, ще мълчиш. Ако те хури, ще мълчиш. Това е единствена. Виновна ли си? Еми виновна си. Е, виновна съм, ама, нема ама. Виновна си. В Библията пише, че бащата може да убие такава дъщеря и няма да му се вмени за грех. Ако тя е опозорила баща си, като мома или като вече жена. Няма да му държи Господ сметка. И тя ме послуша. И след 10 години я срещам, защото аз не беше в нашата църква, но наша сестра. Срещам я в младост на пазара. Викам, какво стана бе? Разведохте ли се с мъжът? Не сме се развели, вики. Родих още едно дете, той се превърза към него, имаме си сега две дечица, живееме си. А той споменава ли за старата история? Нищо не ми спомена. Укроти се, нещата се укротиха. Ето пътя. Покаяние и промяна. Промяна. И сега тя идва, иска да се фърне под влака. И аз да й кажа. Как ще се върнеш, бе? Ела, ще живееш при мене тук. И какво ще стане тогава? Още по-лош. Още по-лош. Ами такава е историята, доколко знам и с твоята приятелка. Нейният мъж е изпъдил. И тя е на улицата. А защо е изпъдил? Защо един мъж ще изпъди добрата си жена?
тя е много добра, а той е изпъден. Има причина. И сега тя да дойде да живее при мене. Еми, какво ще направя? Ще направя грех. Да се върне, да плаче при мъжа си, да вика милост. Обаче голямата гордост ни пречи. Гордостта ни пречи. И още нещо, и ината ни пречи. Дойде у нас една млада жена от Банкя, брат Петре, решила съм да напуска мъжа. Защо ще напуска? Защо ще напускаш мъжа? Ами защото... Защо да ги крият тия работа? Какво става там? Телефона ме е изключила. А, телефона. Изключете си телефоните. Аз съм 50-та християнка. Кръстена съм със Святия Дух. Нашия пастир ме запозна с един млад мъж и каза, той е вярващ човек. Той е добър човек. Но се оказа, че този вярващ и добър човек е служител в Държавна сигурност. И че е фалшив християнин. И той ме хвана за косата, събори ме на земята, сложи ми един лист, един химикал и каза, пиши, на първо место в моя живот е семейството, на второ место е съпруга ми, на трето место е баща ми и майка ми и на пето место е Бог. А тя написала, на първо место в моя живот е Бог и той ритници, бой, побойща. Е, не мога да похваля този пастир, който много добре е знаел, кому сложи този красавец. И тя се е оженила, но я попитах. Сестро, а този човек няма ли някакво нещо, някакво добро в него? А, има много добри качества. Има много добри качества. Грижи се за семейство, пазарува, готви. А, нали, те имаха момиченци, им се роди. Привърза се към дъщерята. Обаче атеист. И какво като е атеист? Ще се молиш? Ти моли ли се на Бога, когато? Ема пастира каза, че е вярваш. Ама няма да тушиш пастира, бе. И затова за дъщеря ти, за сина ти, няма да ме слушате мене, дали тя е хубава, дали е вярваща. Ще се молиш на Бога, тая жена за мене ли е? Това мъж за мене ли е? Вярваш ли е? Или е фалшив? Вярваш ли? И затова, моля ви се, не се бъркайте в личните животи на хората. Не се бъркайте там. Много опасно. Така че и ти не се бъркай. Ма светла е новица. Знам, много хора има новицата. Много хора има новицата. А за да бъдат на улицата има причина. А ако искате да им помогнете, ето, Явор иска да им помогне. Аз ще им предлагам да се помолиме за нея. За сестра Бойка. За Бойка. Господ да я предпази от такива хора, защото тя има още една наймателка. Ама те ще дойдат още. Подобна. Тя ще ги събере от улица. Ама те ще дойдат още. И за това, Бойке, не се прави по-милостива от Бог. Не се прави по-милостива от Бога. Не се правете по-милостиви от Бога. Моля. Така, ще се молим или още ще говорим? Да се изправим. Има и приюти в София. Има, обаче те не искат да на приют. Те искат да се настанат в някой дом, да им слугуват и, както казва народа, да ги пуснат под одара и те да се качат на одара и да си правят какво си искат. Ама не има да стане. Господи, ето, пред Теб са всичките тези нужди. Ние сме твърдо уверени, че не е необходимо да ги повтаряме, защото Ти ги знаеш. И всяка прочетена нужда, преди още да бъде написана на листото, Ти я знаеш. И затова Те молим,
тези проблеми и нужди на Твоя народ да бъдат разрешени. Ние те молим особено за хората, които са с по-тежки състояния, болни от рак, болни от диабет, болни от други заболявания, да погледнеш милостиво. Ние те молим и за тези 10 души, болни от рак, за които имаме информация, че се подобряват и вече ето повече от един месец, те са все по-добре и по-добре. И те молиме, Господи, да ги благословиш, да ги помилваш, а тези, които вече са изцерени, да ги пазиш, да не се подхлъзнат. Благодариме ти за сестра Лили, че е станала в църквата, благодарила е на Бога, търсили са раковите образования и не са ги намерили, и слава да бъде на името ти. Благослови нея и майки, защото след нейното изцерение те са редовно на църква и редовно благодарят на Бога. И изцерените да не забравят. И ние те славиме, изцерителю наш, лекарю над лекарите, универсални лекарю. Славиме те и те величаеме. Молиме те също и за Лиляна, която е с мозъчен кръвоизлив и която не е в нашия списък. Господи, ти да я изцериш и тя да бъде възстановена. Молиме те за брат Георги, който е между нас за пълно изцерение. Молиме те за Панталей, изцери гръбнака му. Молиме те за Теминушка, изцери съвършено главата й. Молим и ти за Криси, развържи, освободи и цари съвършено. Господ да я благослови. Молим и ти за всички твои люди. Господи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и премахвай главоболия. Амин. И цирявай очи. Амин. И цирявай уши. Амин. И цирявай гърла. Амин. И цирявай бели дробове. Амин. И цирявай панкреаси, и цирявай язви, колити, гастрити, и цирявай черни дробове, и цирявай жлъчки, и цирявай генетали, и цирявай простати, и цирявай кожни заболявания, и цирявай кости, стави, прешлени, жили, мускули, кожни заболявания. Амин. И целявай психични отклонения. Амин. Развързвай насилваните от дявола. Амин. Развързвай ги, освобождавай ги, Господи, и бъди милостив към всеки един от нас. Амин. Ние те молиме, Господи, също така за сестра Красимира от Люнин, която беше между нас, но има проблеми, атакува е някакъв дявол. Също те молим за още една Красимира, която е оперирана. Смени се и за нея, Господи, подари спасително покаяние и цария. Слава да бъде на името ти. И сега желаеме, Господи, да сключиме, да си спомним за мирния договор, като заставаме пред теб и казваме: Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам пред теб с вяра, идвам пред теб с вяра, че ти си Божия син, че ти си Божия син, умрял за греховете на целия свят, умрял за греховете на целия свят, и за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са ме наскърбявали, които са ме наскърбявали, унижавали, унижавали, ограбвали, ограбвали, и да са извършили какъвто и да е грях против мен, и да са извършили какъвто и да е грях
моля и ти да й простиш. И те моля и ти да й простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. И други. И други. Сатанински дела. Сатанински дела. Магьоснически дела. Магьоснически дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. И замени ги с благословение. И замени ги с благословение. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че ти ще унищожиш делата на дявола. Че ти ще унищожиш делата на дявола. И затова те моля. И затова те моля. Дойди в моя живот. Дойди в моя живот. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. Дойди в моето семейство. Дойди в моето семейство. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб. Да бъда с теб. И при теб, Господи Исусе Христе. И при теб, Господи Исусе Христе. И при твоите свети. И при твоите свети. И при твоите ангели. И при твоите ангели. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти беше дадена. Която ти беше дадена. Преди свет да съществува. Преди свет да съществува. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И те моля. И те моля. Освободи ме от всякакво демонично влияние. Освободи ме от всякакво демонично влияние. Приемам те за свой Господ и Спасител. Приемам те за свой Господ и Спасител. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Приемам те за мой универсален лекар, лекар над лекарите. Приемам те за мой универсален лекар, лекар над лекарите. И изцели душата ми. И изцели душата ми. Тялото ми. Тялото. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. И сега като се съединявам. И сега като се съединявам. С Божия дух. С Божия дух. И тялото Христово. И тялото Христово. В името на Отца. В името на Отца. И Сина. И Сина. И Светия Дух. И Светия Дух. Заповядвам ви. Заповядвам ви. Всички болестни, зли, нечисти духове. Всички болестни, зли, нечисти духове. Магьоснически духове. Магьоснически духове. Напуснете духа ми. Напуснете духа ми. Напуснете душата ми. Напуснете душата ми. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. И
не се връщайте. И не се връщайте. И не увреждайте други души. И не увреждайте други души. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Алелуя. Амин. Ще се молим ли с Отче наш? Да. Господи, сега желаеме, Отче святи и праведни, да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син, Господ Исус, ни е научил да се молиме и като се молиме, да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни довежда в изкушение, но избави нас от покаяние, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човечеството и заради нашето спасение се е взел от небесата и се е въплатил в Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святаго Господа живо творящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот от бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи и те моля да ги осветиш. Амин. И когато бъдат поставени върху телата на братята и сестрите, да докоснеш тия наши брати и сестри, души святи, да усетят Твоето присъствие. Амин. Да усетят Твоето присъствие и болестните, зли и нечисти духове. И в името на Отца, Сина и Святия Дух да напуснат телата им, да напуснат душите им, да напуснат духовете им, да напуснат домовете им и да отидат там, където Ти си им определил място и да не се връщат и да не увреждат други души. Амин. Да, но дай да мая учиш. Има ли ти? Чакво. Ищо. Сега, седнете малко. Видиме. Когато се молеше за пазиш тези, които са изцелени, и дойде благодат,
И ми се припомни преди време, още като бяха там по Булина Ивана, че когато Господ се прослави и изцели някои хора, църквата не трябва да ги оставя, трябва да се молим за защита, защото те са... Да устоят до край. Защото някои са като бебета, те не знаят и да се молят, и не знам така. Да. И когато почна да говори за изцеляване, непрекъснато ме заливаше. Господ да ми изцелява. Друг има ли? Панчо. Какво? Ако има, да кажа нещо казва, ако не да продължи. Да, говори, говори си. Така. Антон е тук ли? Тук е. И аз това да го питам. Кои са той? Така, за Лили. За нея имах видение още преди да почне молитвата, когато ставаше въпрос за нейната болест, нали е с инсулт. Значи плува тюлен, не знам какво ще рече. Във водоем плува тюлен. Преди имах течащ бърз планински поток, сега виждам тюлен. Тюлените са простички, може би не трябва да яде мазло. Така, за Александър и съпругата му. Виждам автомобил, на който много бързо му работят чистачките на предното стъкло. Явно някакво очистване. Е да има... Очистване някакво, да. За Пантелей Теменушка. Виждам ги, че танцуват много странно, но е факт. Танцуват двамата, са се хванали и танцуват. Панчо и чакаво. Аз като свърши там Роко племонията, едва му ходех. И сънувах, че баща ми идва на гости. И в антрето вика, е това ще правиш. И почна да играе пред мене. Ганкино ли е, какво е там? И аз почнах да го правя това. Почнах да играя в коридора, подскачам и играя. И лека по лека, ама едва му ходех, аз не можех да ходя. Така че, много хора считат, че хората и ръчениците са езически нали, танци, обаче те са гимнастики. Те са гимнастики, затова, понеже при мен се получи така, може би и Панчо почва да играеш ръченица и лека болека. Нещата се оправят. С Бога напред. За различните болести, за които се молихме, значи пак повтарям, Яков 5, 14, 16 и техните добавки, има препратки към тях, намерете ги, четете ги. Освен това ми дойде и друг стих, кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грях и в Неговите рани ние сме изцерени. Този стих обаче има условия. Този стих работи само ако живеем духовен живот. Ако живеем плътски живот, кръвта на Сина му Исуса Христа не ни очиства. Искам това да го чуят добре 50-те християни, защото те кръвта, кръвта на Исус и кръвта на Исуса живее в грех. Изневерява на мъжа си, на жена си и кръвта, кръвта. Кръвта ще ти бъде за осъждение. Пише отдолу малко 8 глава Рими. Ако живееме духовен живот, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грях. Апостол Петър го пише също във второто послание. Ако живеем духовен живот, кръвта на Сина му Исуса, иначе не ни очиства, не се заблуждавайте. Живеете ли в грах, кръвта ви ще бъде за осъждение. Кръвта му ще бъде за осъждение. Спрете греха. Продължавайте. Така за брат Георги.
Значи виждам един цигулар свири на цигулка. Със стара ръка, дето... Еми както си свири. Да. Цигуларя си свири така. Със дясно. Е така свири цигуларя. Е, да, ма неговата. Нали за кой Георги? За това да. Темирушка. Така, освен това ми дойде още един стих. Непрестанно се молете, за всичко благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. Това пак за болестите и за всичко друго. И... Така. И друго за сега няма. Антоне, тук ли си? Имаш ли откровение? Аз пък за Крисия мисля, че то всъщност може и много интересно това, че брат Панчо каза, че свири на цигулка, но то тогава се молеше и за Крисия, след това и за брат Георги, но за Крисия мисля, че беше за цигулка свири, така на цигулка, пак по същия начин. Пак. За брат Панталей, сестрата Менушка са се хванали, нали, заедно за ръце и се молят. Нали, дали трябва да се молят? Много е важно, двамата заедно да се молите. Много семейства, хората не могат да се молят заедно. Мъжът отива на една страна да се моли, жената на другата стая. Не е редно така, вие сте едно. Вие сте мъж и жена, хващате се за ръце и се молите пред Бога. Единия може да води, може и другия да води, но вие сте едно в Христа Исус. За психично болните, за някакви психично болни се молихме, кукери такиви наредени, някакси кукери, това често не са. Психично болните, окултни грехове има да очистят домовете. За сестра Виолета, мисля, че се молихме. Виолета Стоянова. Или това? От панкреаса, дето, рак на панкреаса. Не, не. Не, не, не. Ти... Пак ли ме обърках? Маргарита. Маргарита, да. Извинявай, да. Защото те гледам, нали, сещам се, че за теб се молих. Да, да. Смисъл, един куфър такъв, който е с таки каишки и някакъв лист отгоре. Не знам какво е куфър, ли? Това е документите. Дали ще е това? Да, дали ще е куфър или какво? Това е 7-8 листа. И за дрехите, една пеперуда, която отива и каца, нали, на едно цвете и след това сякаш един такъв голям, като ангел, се приближава и така забива меч в земя. Нещо такова. Святия Дух идва върху дрехите, приемете ги с вяра. Приемете ги с вяра. Може ли нещо да се във връзка с словото и дойде един стих, който счита блудството и прелюбодейството за нищо, има отворени вратите на ада пред себе. Това е трети човек, на което се дава това. Това е откровение за блудството и прелюбодейството. Криси, моля те, искаш ли сега да се помолиш за нас? Да станеш и да се помолиш. Господи Исусе Христе, идвам при теб с вяра, да, че ти си Божият син, който си умрял за греховете на, който си умрял за греховете на целия свят, да, и за моите грехове. Да. Моля те да ми простиш всичко, каквото съгреших с думи, мисли и дела, амин, волно и неволно. Амин. Ами добре, достатъчно. Вярвай, че ти е простил. Добре, вярвай, че ти е простил. Така, минаваме към втората част. 11 глава от първото послание към коринтяните. Бъдете мои подражатели, както съм аз на Христа. Похвалявам ви, че ме помните за всичко, като държите преданието, както ви ги предадох. Но желая да знаете, че глава на всеки мъж е Христос,
а глава на жената е мъжът. Глава пък на Христос е Бог. Всеки мъж, който се моли или пророкува с покрита глава, засрамва главата си. А всяка жена, която се моли или пророкува гологлава, засрамва главата си. Защото това е едно и също, като да е с бръсната глава. Защото която жена не се покрива, нека острижи и косата си. Но кое е срамно за жена да се стриже косата или да се пръсне главата, то нека се покрива. И по-натам. Защото аз от Господа приех това, което ви предадох. Че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоменание. Така изе чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Затова, който яде хляба или пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господа. Но да изпита всеки себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие без да различава Господното тяло, той яде и пие осъждение на себе си. По тази причина мнозина между вас са слаби и болнави, а доста и са почина. Но ако разпознавахме сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А когато биваме съдени, с това се наказваме от Господа, за да не бъдем осъдени заедно със света. Затова, братя мои, когато се събирате да ядете, чакайте се един друг. Ако някой е гладен, нека иде в дома си, за да не бъде събирането ви за осъждение. Амин. Амин. Така, може да седнете малко, ще поговорим. Вече виждам, че по този въпрос за покриването на главите, почти всичките сестри са покрити глави. Някои го читат за ориенталщина, но Библията се отнася за всички ширини и дължини на земята. Божието слово е еднакво задължително. И брат Количев е свидетел, покойният Количев. Той ми е казал, аз бях забравил, че дойдоха при нас едно семейство, мъж и жена. И аз се помолих за тях, като сложих двете си ръце върху главите й. И след молитвата той ги помаза. И те дойдоха на следващото събрание. Ние тогава тук си завирахме. И жената каза: бехме болни от едно и също заболяване. Мъжа ни, Бог го изцери, а мен не ме изцери. И тогава Количев си спомня, че аз съм забравил той. И той казва: знаеш ли защо Бог не те изцери? Защо? Защото не си покри главата. Брат Петър ти каза: покри си главата. А ти отговори: нямам такова убеждение. Бог не те изцери заради твоето убеждение. Бог казва: вярвайте на цялото слово, ама аз не имам такова убеждение. И като нямаш убеждение, ще погинеш. Вярвай. И сега, какво да ви кажа? Брат Антонио, други братя идват и казват: брат Петре, брат Илия Милав казва, че
Бог изцерява и спасява безусловно. Аз не вярвам, че Илия Миланов го е казал. Не, не казах. А не може ми, братя. Исус казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Ето ги условия. А по-напред Иоанн казва, който не повярва, е вече осъден. Той е осъден, който не повярва. Бог поставя условия. Който пие от тая чаша и яде от този хляб, има живот вечен. А който не иска да пие и не иска да яде, няма живот вечен. Няма живот вечен. Веднъж на една господна трапеза един евангелски пастир каза, на тайната вечера се яли, са пили гроздов сок. На тайната вечера са яли не знам какъв хляб. И аз съм ми казвал за тия пастири, че Господ ми каза, нали беше казал на сестра Тинка Галчева, за тия думи го свалям от навона. Кана Галилейски Исус е направил водата на оранжада. На оранжада. За тая дума го свалям от амбона. За тая дума, за една дума Господ ги сваля от амбона. И аз съм свидетел за тия, за тия неща. И сънувах сън, че един от тия пастири проповядва, държи чашата и казва, това е гроздов сок. А аз казвам, не е гроздов сок, това е кръвта на Исус. А той казва, каква кръв е? Вятър. Каква кръв? Вятър. И аз отговарям. Аз пък вярвам, че Господ Исус Христос е тук, на това място, когато ние си спомняме за Неговата смърт. Той е тук. И Той превръща това вино в Негова кръв. И изведнъж в съня ми Исус застана между мен и Него. И той пастир падна на страни и след една седмица си замина. Аз се сплекох, пригърнах краката на Исус. Исус си постави ръцете тук на раменете ми. И това беше видението. Това беше съновидението. Няма вятър. Сега, когато ние ще пиеме тая чаша, Исус е тук. И той превръща това вино в кръв. Как? Не знам. Как може да ми обясните как превърна водата на вино? По същия начин. Как? Ами така, както е направил кръвта на Адам. Адам имаше ли кръв? Беше сътворен от елементите на земната пръст. Но нямаше кръв. Имаше вени, артерии, но нямаше кръв. И какво направи Бог? И направи кръв. И пусна по артериите и сърцето му кръв. И то е тук сега и това вино ще го направи на кръв. Ама как може вие сте човек, която си? Говорете, което си искате срещу мен, срещу нас. Но аз ви казвам, който не пие моята кръв и който не яде моето тяло, нема дял с мене. Шеста глава Йоанна. Шеста глава от Йоанна. Четете го. Сега ще го намерим и да го прочетеме, да видим и да не се заблуждаваме. И пак каза, съм се заблудил нещо. Истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на човешкия син и не пиете кръвта му, нямате живот в себе си. Който се храни с плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот
и аз ще го възкреса последния ден. Човекояци ли са тия, които ядат плътта му и пият кръвта му? Човекояци ли са? Блажени са, защото ще бъдат възкресени последния ден. Защото моята плът е истинска храна и моята кръв е истинско питие. Който се храни с моята плът и пие моята кръв, той пребъдва в мене и аз в него. И аз в него. Вятър ли е това? Вятър ли е? Това, което видях в сена. Затова, както искате, постъпвайте, но аз ви казвам, че вярвам, че тук на нашето събрание присъства Христовия дух, който превръща виното в кръв и хляба в плът. И ние така ще пристъпим сега към този хляб и това вино. Мартин Лютер, Цвингли, Калвин говорят също по този въпрос. И те заявяват заедно с този хляб ям тялото Христово, заедно с това вино пия Христовата кръв. И как тия евангелисти, които казват, че Мартин Лютер, Калвин и Цвингли са основатели на евангелизма, сега твърдат, че не може да пият кръвта на Исус и не може да ядат тялото му, защото те не са човекояци. Но който яде и пие символи, с тях ще си остане. Защото Исус не казва, който яде символи, който пие символи, ще има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. А който яде плътта ми и пие кръвта ми. И затова ние сега ще пристъпим към Христовото тяло и към Христовата кръв. А който не прави разлика, а който не различава Христовото тяло и Христовата кръв, ще отговаря в съдния ден за грях против кръвта на Исус и против тялото на Исус. Тук искам обаче да ви кажа нещо, което много евангелисти и православни и католици допускат една грешка, като се присмиват на ония християни, които призовават Христовата кръв. Един следове минавах по краканите там. Един брат от Баптистката църква беше събрал народа и говореше на народа и казваше: когато 50-те християни и християните от Божия църква викат кръвта на Исус, кръвта на Исус, те се кръщават с нечисти духове и почват да бърщолевят на разни езици. Аз не се намесих, със съжаление, защото казах, ще влезна в отпор, сега и ще почне разправя. Но когато се отдалечих и стърнах към къщи, Святия Дух ми проговори и каза: този човек счете кръвта на Исус за нечиста. След два дни или три дни, не мога да кажа точно, този човек падна от един покрив и загина. Ето, говоря ви пред Бога. Може ли да призовеш кръвта на Исус и да се кръстиш нечисти духове? Какво означава? Така ли става, когато викаме кръвта на Исус? Така ли става, когато пиеме, почастите казва, пие кръвта на Исус? Ще стане това, което Исус казва. Нали? Това става. Брат Христо, заповядай. Там далече можеш.
Ръката става друго. Господа ли, ще можеш ли? А да познаш? Да. Да. А? Да. Ще може да си. Ще можеш. Брат Христо помоги. Да се изправи. Благодарим ви, Господи Исус Христе, Сине Божи, че си Цар на Царете и Господ на Господарите и има всяка власт на небето и земята. Благодарим ти, Господи, че ти си първият и последният, живееш до вечно веко, имаш ключовете на смъртта и яра. Алелуя! Благодарим ти, Господи, че ти си пътят, истината и живота. И който вярва в Тебе, ако и добре, ще оживее. И никой, който е жив и вярва в Тебе, няма да умре до века. Алелуя! Слава Тебе, Боже! Господи, стои пред Тебе с страх и трепет, да не ни изгориш, Боже. Помилуй нас, окаяните, но оправдай на Тебе грешници и домовете ни, Боже, спаси, защото Ти си казал. Повярвай, Господ Исус Христос, ще се спасиш Ти и дъбът Ти. Вярно е, че има условия. Помогли ли, Господи, използвам Ти и условия. И да, да се радваме в небето, Господи, заедно с домовете си. Ела, Господи, сега и Те молим. Пази ни от всяко зло. И по време на Господната трапеза и след нея. Амин. Амин. Пачо, айде ти се. Помоли се тук за... Господи, благодарим Ти за това свято тайнство, което Ти даваш себе си за нас. Благодаря Ти за Твоята свята кръв, която ще бъде преосъществена от това вино. И този хляб, който ще бъде преосъществен в Твоята плът. Ти знаеш какво правиш, Господи. Ти не искаш никого да загубиш, освен погибелния син. И затова ние се молиме да се съединим с Теб и с това свято тайнство. Моля Те, очисти ни от всякакви грехове, които сме извършили. Защото няма човек, който да е живял и един ден на света и да не е сгрешил. Моля Те, очисти ни от всичко. Направи ни святи и чисти и съвършенни, но преди всичко дълбоко вярващи в това, което се случва. Защото ние не сме повярвали случайно в Тебе. Ти си ни се открил. Не ние сме Те намерили, а Ти си намерил нас. Благодарим Ти за всичко това, което правиш за нас. Благодарим Ти, че сме живи и здрави до този момент и ще продължаваме да живееме до този момент, който Ти ще ни грабнеш. Благодарим Ти, че не знаем кога е този момент и трябва винаги да се готвим и да бъдем готови, да бъдем будни за този момент. Аз знам, Господи, че тази молитва слиза отгоре от небесата и не говори аз, но говориш Ти. И Ти благодаря за абсолютно всичко, защото знам, че Ти си лекарят над лекарите и Ти благодаря, че правиш всичко така, че ние да се чувстваме силни. Но помогни ни да бъдем достатъчно уверени, за да не вършим тежки, гнусни, смъртни и несмъртни грехове, да се въздържаме от греховността и да мислиме най-вече за Тебе. И във всеки един миг непрестанно да се молим и да благодарим за всичко това, което се случва около нас. Благодарим Ти и за изпитанията. Благодарим Ти и за наказанията. Благодарим Ти и за подкрепата. Благодарим Ти, че винаги можем да се посъветваме с Тебе. Благодарим Ти и Ти благодаря за всичко това, че дори да сме загубили нещо, да не съжаляваме за него, но да се молиме онзи, който го е намерил, да му послужи добре. Било то веществено и невеществено. Подкрепи нашите дух, душа и тяло и знаем, че те ще бъдат винаги подкрепени, когато вярваме в това, което Ти ни съветваш. Прави ни такива, каквито Ти искаш да бъдем, а не такива, каквито ние искаме да бъдем. Амин. Отвори и напълни. Седнете за малко.
правете за мой спомен. Нека да си спомним какво се случи на Голгота на кръста. Един ден, като се разхождахме по улиците на София, един студент ме попита: защо вашия Господ не е промислил за спасението на един от учениците си? Попитах го за Юда Искариотски, не става дума. Да. Ами промисли как? Когато дойдоха слугите на първосвещениците и войниците с сопи и с оръжие и мечове, Исус излезна пред тях и каза: кого търсите? Исуса Назарянина. Той излезе пред тях и каза: аз съм! Аз съм! Когато каза аз съм, помните ли какво стана? Паднаха всички на земята. Паднаха. Има ли такъв случай, когато Исус да е застанал пред апостолите, да им е казал нещо и те да падат по земята? Не има така. След това втори път ги попита: кого търсите? Исуса Назаряни. Казах ви, че съм аз. Ако мене търсите, тие оставете да си отидат. Защо трябваше Юда Искариотски? Защо трябваше да отива след това да го целува и да лъже: радвай се, учителю? Защо? Заради 30-те сребърни. Знаете ли какво представлява 30-те сребърни? Финансовия просперитет. Те водят натам. Финансовия просперитет води натам. Знаете ли, че за този финансов просперитет много хора са си загубили душите? Много хора си са загубили душите. Ето, пред Бога ви говоря. Майор Николов ми казва: знаем, че ти си съвестен работник, дисциплиниран си. Е, заблудил си се, вярваш, но си честен човек. Предлагаме ти оферта. Заминаваш за Англия да учиш богословие. Връщаш се след 6 месеца и ставаш председател на 50-тия съюз, председател на Конгрешанския съюз, и понеже не си женен, ще те направим митрополит. Архимандрит, нали? Полека и ще ставаш митрополит. На каква основа? Какво трябва да направя? Само срещу един подпис. Да. Само за един подпис. Разбирате? Ама къде е сложен подпис? И какво пише на това, на тази молба? Те са напечатали готово. Обещавам безпрекословно да изпълнявам заповедите на началника на Държавна сигурност. Братя и сестри, които сте подписали, аз знам, аз чух от устата на шефа на комитета по вероизповедание, че само двама пастири в България, Димитър Количев и Христо Количев, не са разписали. И затова ще ги вкарат в затвора. Не са разписали и затова отидат в затвора. И затова се обръщам към ония, които са разписали. Братя и сестри, не знам дали сте чули, но когато ми сложиха пред мене тая молба, аз чух гласа на Святия Дух вътре в мене. И той каза: този подпис ще ти осигури квартира в ада.
Този подпис ти осигурява квартира в Ада. И затова моля уния, които са подписали да станат пред църквата, пастири, учители, дякони, миряни и да кажат: подписах, братя и сестри, оплаших се, съблазних се за 30 сребърника, съблазних се за високата заплата. Тогава Господ ще покаже милост. Ако Юда беше се върнал и беше паднал в краката на Исус, аз знам, че Исус щеше да му прости. Щеше да му прости. Но, за съжаление, казват, ние сме простени. Господ ни е простил. Казвам и това, защото се страхувам за ония, които са го направили. Миряни, дякони, владици, които са се разписали и са станали като Юда Искариотски. И сега Исус Христос им дава шанс. Промислил е. Дава им шанс, дава им време да станат пред народа и да кажат: братя, аз ви предавах, както един брат Петър, пастир, Тим ще го познава, а знае, че той ме кани от тех, за да ме разпитва и след това да ме предава. Знаете ли защо знае? Защото ми извика и ме пита, да извикаме ли някой от пастирите в домашната група, когато се събираме у нас, да има един пастир. И аз отговорим: не, не ни трябва пастир. Защото пастирите са като палаши. Държавна сигурност ги следи къде отиват, какво говорят, с кого говорят. Той ги следи. И когато този пастир дойде в твоя дом, по него ще дойдат и полицаите. Ще дойдат и полицаите. Те са като палаши. И още не бехме спрели да говориме. И изведнъж пристига един пастир и казва: а, не може да се скриете, а? Не може да се скриете. Аз станах и си излезнах. Обаче на вратата имаше милиционер. Той милиционер тръгна по мене. Аз се качих в трамвая, но на Константин Величков има два трамвая. Един е 11, другия е... Кой беше? Тройка ли? Каква? Един е по Стамбулиски, другия за... И аз гледах в прозореца, той се назад мен, полицая, и го изчаках така да се качат хората, да следат, да се качат. Изведнъж скочих и патна на затвори вратите. И аз му се усмих и видим чао. Обаче той можеше да отиде при ватмана и да му кажа: отвори вратата. Ама вече е разкрит. Първи след мен. Отидах на църква и същия пастир от Авона, не от Авона, ме срещна пред вратата на църквата и каза: абе, аз палаш ли съм? Разбирате ли, че той брат ме е предал? И този човек се разболел от рак. И брат Димчо му каза: иди при брат Петър и му кажи, че си го предавал, за да ти изцели Господ. Иди бе, човек! Не, не е верно. Иди бе! Питайте го Димчо. Колко време му е викал? И накрая този човек донесе едно устройство с две касетки, което го е лепило долу под масата. И когато ме е канил от тех на гости, натискал бутончето и нашите разговори са били записани. Да, предавахте. Предавахте. Знаете ли какво стана с този човек? Бог го изцели от рака и сега е жив и здрав. И затова ги казвам тия неща. Ако не беше го направил, щеше да си замил. Рак беше тук на главата. Щеше да си замине този човек, който и аз го уважавах, но знаех, че е информатор. Знаех, че е информатор.
И затова ви призовавам, ако некой от вас, кой е правил, пастир или такъв мирянин, и е ходил, и е вършил тия неща, покайте се, защото сега е време да се покаяте. В тази църква сънувах сън на 9 май, ден на победата над фашистска Германия. Има събрание, вътре в църквата има 10 души, точно 10 и преброй. Дойде един полковник от Държавна сигурност и казва: другари, вие ни помогнахте в борбата с унищожаване на буржуазните остатъци в съзнанието на хората. Вие ни помагахте и затова получавате по един пакет подарък. На тия 10 души получиха по един пакет. Но след като получиха пакетите, на амвона се качи един мъж и каза: ония, които получиха подаръците, добре да си ги запомням, защото в съдния ден ще им бъде припомнено колко ефтино са продали душите си. Колко ефтино са продали душите си. Аз ги познавах тия хора. И отидах при първа и му разказах тая история. А той каза: не е вярно. Но след няколко дни катастрофира и загина сина ми. Не може да кажеш не е вярно, ако е вярно. Защото правиш Святия Дух лъжи. Отидах при една сестра и казах, а тя каза: ау, брат Петре, ау, брат Петре, какво да правя? Спираш. От тук сгреших, че я наречках Мария, а тя си казваше Ани. Тая Мария, арменката, викам да не помисли, че за тебе става дума. Дали тая Мария, тук където идва, тето се моли за сина и Яков да си намери другата. Ало, брат Петре! Тази сестра, не я знам, живя дълго време. И повече не посмях да отида да им кажа, защото ако кажеха не е вярно, шамара щеше да ги удари и да ги прибие. По-късно научих какво е имало в тия пакети. За мъжете плат за панталон, за жените плат за рокля. А сега официално съобщиха, че на всички информатори са им давали такива пакети, а на свещениците плат за ново расло. Черен плат, нали? Крепли, какво се казва, за хубаво черно расло. Е, не са си продали душите за 30 сребърника, но да си продадеш душата за едно парче плат. Какво означава? Казвам го, да ме чуят тия, които са били такива и да кажат: ето тоя плат ми подариха, да го фърлят там пред амвона и да кажат: съжалявам, прощавайте, братя, прощавайте и Бог ще ви прости. И нека да се молим и Господ да даде покаяние на такива хора, защото днес случвах брат Младен, неговия живот, как е бил предаван, как е предаден от пастирите. И той казва: закоравявали са, страшно са закоравявали, те не могат да се покаят. А може би се изпълнило, трета ли беше, втора глава от Солунците, и Бог им прати дух на закоравяване, за да бъдат усъдни. Накрая Бог ги закорави да твърдо да устоят и да кажат: не, не е било верно, не съм бил информатор. Защо го казвам? Защото ми е жал за тия хора. Аз съм се насърчавал от тия пастири. Аз съм се насърчавал от тия хора. А да ги видя след това да горят в ада. Нема да се радвам, брати. Нема да се радвам. И ако между нас има такъв, няма да се радвам за нито един от вас да го видя, че гори във ада. Но много ще се радвам, ако всички ние бъдем горе в присъствието на Исус и Исус каже: на малко си била верна, сестро,
над много ще те поставя. Влез в радостта на Господаря. Влез, Синко, в радостта на Господаря. Ама аз съм много грешен. Нищо, аз дойдох за грешните. Влез в радостта на Господаря. И сега ще разчупим и този хляб, който ни е даден да си спомним и за Христовото тяло. Това тяло е било разчупено на Торинската лащарица, за която аз вярвам, че там са отпечатали ударите върху тялото на Христос, са изброени над 90 удара по гърба му. Над 90 удара. Тялото му се е разкъсвало. Пироните са били тук, нали, рисуват по иконите. Обаче, ако е тук, той ще се изхумне. Тук е бил забит Пирона. И тук над глезен. И между другото, и се обажда Сашо Илиев. От НСО, полковник Илиев, от НСО и казва: брат Петре, аз съм твой мен, аз те слушам, винаги те слушам, полковник Илиев. Научи ли новината, бе? Викам, това новина, бе? Абе, намерена е, вика, крака на Исус Христос. Абе, как са намерили крака на Исус? Абе, там е забит пирона в крака, бе, и пирона такъв в... Абе, Сашо, абе, крака на Исус е в небето, бе. Абе, такъв крак е намерен. Викам, аз не се съмнявам, че са намерили такъв крак. Ама това не е крака на Исус. Това е крак на разпънат на кръст човек. Некога, по времето на, може би, Юдейската война, е имало много разпънати. Там е бил Пирона. Чукали ли сте тук по кокалчето? Чукали ли сте? Знаете ли колко боли? Да се удариш тук по кокалчето. И как са забивали тия пирони в ръцете? В вързан, прибит. И като акец издаваше глас. Като акец мълчеше и издаваше глас. А ние ни кажете една дума и ние им кажем и 101. 101. А Господ казва: мълчение, мълчание. Ще придобиваме души. Ще придобиваме души с мълчание. Молете се. Затова иска да си спомним Господ. И затова ние режеме това, не го режеме, но го късаме на парчета. И всеки един от нас взима по едно парченце. И спомнете си, когато взимаме този хляб, че взимаме разкъсаното тяло на Господ Исус Христос. Защо? За да се всели Неговия дух вътре в нас. Така казва апостол Павел. Христовият дух дълбоко да се всели във вас. Ако ние не го правим с такава вяра, ако ние не пиеме с такава вяра, че заедно с това вино пиеме Неговата кръв, Христовият дух как ще се всели в нас? Как ще станем Негови брати и сестри? Ако отвърнаме всичките тия Негови думи от 6 глава, от Йоанна, което прочетах, който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся. Как казват някои, че не ядеме неговото тяло, не пиеме неговата кръв? Ами нима Христос лъже? Лъже ли Исус, като ги говори тия думи? Като са записани от апостол Йоан. Затова вярвайте, брати и сестри, с страх и трепет пристъпвайте към тая частица от Христовото тяло. Със страх и трепет пристъпвайте към тая чаша и не се страхувайте. Нека сега пак ще се молим за хляба и за виното. Ако се сетите нещо за някой човек, мине ми през ума, някой който и да е. Не дейте се чуди, защо си спомняте за този човек. Господи, помилвай го, ако е съгрешил нещо против мене, аз му прощавам. Моля ти и ти да му простиш. Моля ти и ти да му простиш.
Мълчете и разсъждавайте върху леглата си, така пише Божието Слово. Какво да разсъждаваме? Да разсъждаваме, като си спомняме за деца, като ученици, кое дете наранихме, кое дете наклеветихме, кого дете ритнахме, на кое дете направихме пакост. Къде отидахме и откраднахме череши, ягоди или нещо друго като деца? Господи милост, по-големи, къде излъгахме баща ми, че отиваме на кино, отидахме дето не трябва? Къде излъгахме майка ми, че отидахме на театър, а ние отидахме да пушим цигара и да пием алкохол в някой дом на такива, какви наричат там? Купони. На купон. Началника на 7-о районно в едно интервю пише всяка вечер, всяка нощ става по 30 сбивания в студентски град. От 30 налага се да арестуваме маса. Техните бащи, техните майки са ги пратили в София да стават човеки, да учат. А те вилнеят по цели нощи по ресторанти. Една дума е достатъчна от две банди да се скарат и да почнат да се налагат. Влизат по ресторантите, напиват се и охранителите на ресторантите имат право да изхвърлят навънка пиян човек от ресторанта. Така. Имат това право и те ги изхвърлят на улицата. Обаче от този ресторант изхвърляте ние, от другия други и почваме лето и ние ги прибираме. Едни ги предаваме на прокурора, други получават глоби и наказания за това. Защо ви казвам това? Защото това чух вчера или онзи ден. Добрите приятели ще ви заведат на небето. Лошите приятели ще ви заведат в ада. Вижте с какви приятели дружи дъщеря ми, с какви приятели се движи сина ми. Но то се отнася и за нас. Да внимаваме на себе си, да бягаме за живота. Сега да се молим за хляба и за вино. Господи, слава да бъде на името Ти, със страх и трепет заставаме пред Теб, за да изпълним Твоята заповед. Това правете за мое възпоменание. Колчем ядете този хляб и пиете това вино, възвестявате смъртта на Господа, до те дойде Той. И ето ние възвестяваме смъртта на Господ и Христос на Голгота на кръста за греховете на целия свят, за моите грехове, за греховете на моите братя, за греховете на моите сестри, от всички църкви и вероисповедания, които изповядват, че Исус е умрял на Голгота на кръста и е възкръснал. Твоето тяло беше разломено за нас. И затова те молиме, Господи, освети и преосъществи този хляб. Освети всеки, който ще посекне да вземе частица от Твоето тяло. Освети и очисти, измий с Твоята кръв, поразини с Твоята кръв. Освети ни, Господи, Исусе, погледни на това събрание, Отче святи и правени, през кръвта на Твоя Син. И благослови ни. Благослови ни със здраве, със сили, със мъдрост, с устояване във вярата, с твърдост във вярата. И помогни ни да очистим съвестта си от всичко това, което ни отклонява от Теб. Освети този хор.
преосъществи този. Освети всички уния, които ще вкусят от този хляб. Господи, Ти си огън, който пояждаш. И понеже сме съгрешили и сме грешници, да не би някой да има между нас невярващ и да пострада. Затова очисти го, освети го, да не го изгори Твоя гняв, но да изгори в нас греха, да изгори в нас беззаконието, да изгори в нас всичко това, което не Ти угодно. Моля Те, Господи, освети ни със Твоето присъствие. Вярвам и изповядвам, че Ти си тук на това събрание. Благодарим и Ти, че си дошъл да изпълниш Твоето обещание, където двама и трима са събрали в Мое име. Аз съм там между тях. Ние не Те виждаме, но не усещаме Твоето присъствие и Те молим сега да докоснеш всеки един от нас. Желаем всеки, който вземе от този хляб и пие от това вино, да яде с пълното съзнание и вяра, че яде Твоето тяло и пие Твоята кръв, за да се всели Христовия дух във всеки един от нас присъстващите. Благодарим Ти. Амин. Амин. Господи, пристъпвам към Твоето тяло, да ми не изгориш, защото си огън за недостойност. А кой ли е достоен? Всички сме недостойни. Но пристъпваме с благодат и вяра, поради вярата ни, че Ти ни обичаш и заради нас се остави да бъдеш разчупен. Да бъдеш убит на кръста. Взимам от този хляб със съзнанието, че ям частица от Христовото тяло. Благодаря Ти, Господи, че ми удостои да участвам на Твоята трапеза. Амин. Раздайте, братя, на братите и сестрите. Който вземе, да сяда, за да се вижда кои са. 22-ри псалам. Господ е пастир мой, от нищо не ще се нуждае. 21-ри. 22-ри. Ти караш по славянски. По синодалния, бе? Не, 21-ри. 23-ри или 21-ри. Боже мой, Боже мой, чуй ме, защо си ме оставил? Далеч са от спасението ми думите на моя вик. Боже мой, викам денем и Ти не чуваш, и нощем, и няма за мене мира. Но Ти свети и живееш посред славословията на Израиля. На Тебе се уповаха отците ни, уповаха се и Ти ги избавяше. Към Тебе викаха и биваха спасявани. На Тебе се уповаваха и се не посрамяха. Аз пък съм червей, а не човек. Гавра за човеците и презрение у народа. Всички, които ме виждат, ругаят ми се, клатейки глава, думат с уста. Той се уповаваше на Господа. Нека го избави. Нека го спаси, ако му е угоден. Но Ти ме извади из утробата. Вложи в мене упование още в майчините ми гърди. Още от утробата на Тебе съм оставен. От утроба майчина ми Ти си мой Бог. Не се отдалечавай от мене, защото скръпта е близо, а помощник няма. Множество телци ме обиколиха, тлъсти бикове васански ме окръжиха. Разтвориха уста против мене, като лъв, който е гладен за плячка и рика. Аз се разлях като вода. Всичките ми кости се разглобиха.
Сърцето ми стана като восък. Разтопи се в моята вътрешност. Силата ми изсъхна като череп. Езикът ми прилепна по непцето и ти ме сведе до смъртна пръст. Защото псета ме окръжиха, сбирщина лосторници ме обиколиха. Пробиха ми ръце и нозе. Можеше да се изброят всичките ми кости, а те гледат и си правят зрелище от мене. Делят помежду си дрехите ми и за одеждата ми хвърлят жребие. Но ти, Господи, не се отдалечавай от мене. Сила моя, побързай ми на помощ. Избави от меч живота ми и от псета самотната ми душа. Спаси ме от устата на лъва и от рогата на еднородите. Като чуеш, избави ме. Ще възвестявам твоето име на братята си, сред събранието ще те хваля. Вие, които се боите от Господа, възхвалете го. Тяло семе Яково, прослави го, да благоговее пред него цяло семе Израилево. Защото той не презря и не пренебрегна скърбите на страдащите. Не скри от него лицето си и го чу, когато той я викна към него. За тебе е хвалата ми във велико събрание. Ще изпълня оброците си пред ония, които се боят от него. Да ядат бедните и се насищат. Да хвалят Господа ония, които го търсят. Да живеят сърцата ви навеки. Ще си спомням и ще се обърнат към Господа. Спомнят и ще се обърнат към Господа. Всички земни краища и ще се поклонят пред тебе всички езически племена, защото царството е на Господа и Той е владетел над народите. Ще ядат и ще се поклонят всички тлъсти на земята пред Него, ще се преклонят всички, които слизат в пръста и не могат да опазят живота си. Потомството ми ще му служи и ще се нарича Господне навеки. Ще дойдат и ще възвестят на човеците, които ще се родят. Правдата му ще разказват това, що Господ е сторил. Амин. Амин. Да се молим, Господи, в първия ден на безплатните хлябове, когато се колеше агнето, паската, ти взема хляба и каза, това е моето тяло. А след това взема чашата и каза, това е моята кръв на новия завет. Вземете и я разделете помежду си. Вярваме на твоите думи. Как става това вино на кръв, не знаем. Но вярваме. Амин. Че ти сътвори кръвта на Адам. Амин. Сътвори кръвта и на Ева. Алилуя. И сътворяваш винаги това вино, превръщаш на Христова кръв. Алилуя. И сега ние те молим за всички уния, които ще вкусят. Амин. От тази чаша. Ще им дадеш сила, да укрепиш вярата им, че пият частица от твоята кръв, за да се всели твоя дух в нас. Освети ни, Господи. Очисти ни, Господи. И позволи ни с радост и с страхопочитание да пиеме от твоята кръв. Ето издигам тази чаша, за да бъде осветена и превъосъществена. Амин. И аз вярвам, че това правиш ти, Господи. То не става по някакви човешки схеми, а става чрез Твоя дух. Преосъществи това вино. Амин. И всеки, който глътне по една глътка от това вино, да знае и да приема, че е пил от Твоята кръв и е станал Твой брат. Амин. И е станал Твой син.
Алилуя. Станал твоя дъщеря. Алилуя. Слава Тебе, Господи. Слава да бъде името Ти, Господи. Благодарим Ти, Амин. Че си ни подарил тази вяра. Амин. Ето пристъпвам и пия от Твоята кръв. Вземи, брат Христо, и пи от тази чаша и раздай. Вземи, брат Панталей, и пи от тази чаша и раздай на брата ти и сестрите. Да те чуе Господ в скръбен ден, да те защити името на Бога Яковов, да ти прати помощ от светилището и от Ион да те подкрепи, да си спомни всички твои жертви, приноси и твоето всесъжение, да направи точно, твоето всесъжение да направи точно, да ти даде Господ каквото ти сърце желае и всички твои намерения да изпълни. Ще се зарадваме за твоето спасение и в името на нашия Бог ще издигнем знаме. Да изпълни Господ всички твои молби. Сега познах, че Господ спасява своя помазаник. Отговаря му от светите си небеса с мощта на своята спасяваща десница. Едни с колесници, други с коне, а ние с името на Господа нашия Бог се хвалим. Те се поколебаха и паднаха, а ние станахме и стоим прави. Господи, спаси царя и чуй ни, когато викаме към Тебе. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешните не стои и в сборището на развратителите не седи. А в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво, посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Аллилуйя! Аллилуйя!
вечна мира, който чрез кръвта на единния вечен завет е въздигнал от мъртвите, великият пастир на овцете, нашият Господ Исус, да нови усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършите Неговата воля. Като изработва във вас това, което е угодно пред Него, чрез Исуса Христа, на когото да бъде слава във всички векове. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата на Исус на това място, в град София, в всички градове, села и паланки в България, по целия свят, от сега и до века. До нови срещи!